Това ще прозвучи почти крайно, но мисля, че демокрацията се провали, ако изобщо някога е работила. Но тук имаме едно понятие, което пък в тоталитаризма и диктатурите отсъства и това е гражданското общество. Не бих казал, че в България липсва такава критична маса. Но ето, че тя няма обединителна тъкан. Точно така. По какъв начин тази критическа маса може да свали Борисов или сега Пеевски? Това е абсурд. Европейския съюз се опитва да имитира Китай в доста от успешните му политики, защото за добро или за лошо аз Бих искал Китай да оглави света, но натам вървят нещата. Българите са 16 по IQ в света. И един българин, средно статистически на каквато и тема да го питаш, той ще има някакво мнение. Било той, Путин излекува COVID. Точно Чалга патриотизма, който. Казва нали, аз съм големия патриот, а също с това слушам чалга, което е внедрена ориенталска пропаганда. Това е парадокс, ти слушаш чалга и се бориш с турците, слушайки музиката, която... Защо? Брат за брата и кючека гърми. Но смятам, че Европейския съюз върви в самоубийствена посока. И смятам, че ако влезем в еврозоната, наистина ще имаме много повече финансови проблеми, отколкото имаме сега. Това ми е толкова трудно. Воинствения путинизъм, да кажем, че е само зло. Добре, аз го казвам от перспективата на човек европеец. Русия е на този континент. Европа е до Урал. Те европейци ли са според теб по менталитет? Европейските ценности какво представляват? На първо място не е ли свободата на личността? Тук със сигурност имаме своите ограничения. Но нашата котийка на европейските народи не е ли малко по-голяма, от на сегашните руснаци. Безумно интересен беше разговора ми с Мартин Петрушев, скъпи приятели, защото момчето е изключително начетено, а още по-интересен прави разговора това, че имаме фундаментални разминавания в представата ни за държавата, в която искаме да живеем, или може би просто в света, в който живеем в момента и в континента, в който живеем в момента. А сега, приятно гледане! Господин Петрушев, добре дошли в канала Чеф. Благодаря. Добре заварили. А, така. Каква е разликата между консерватизма и чистия воинствен путинизъм? Доста смел въпрос. Това е директно. Започваме с провокативни въпроси. Не, не е провокативен. Първо, въпроси. така изглежда. Първо да кажа, че а, много се радвам, че става това гостуване, защото според мен да се строят мостове и да се подават ръце между гледни точки е много важно. А. Може би по-късно ще говорим за това, относно консерватизъм и воинствен путинизъм. Това казваш, Да, каква казвам. е разликата, и къде тези неща се препокриват и къде се разделят? Защото аз съм обективен и вярвам, че те са делни неща. Вярвам, че неща. си обективен. Сигурен съм, че всички, които дойдат защото знаят, примерно моя канал, ще мислят, че също, че си обективен. Както и твоите хора, ако гледат моя канал, ще решат, че съм обективен. Общо, взето да. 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 Кажем, че консерватизма, който е активен в момента, е по-скоро един вид класически либерализъм, така да кажем. Защото смятам, че в Европа това, което се изповядва като консервативно, например, ако четем на On Liberty асетата на Джон Стюарт Мил, ти имаш практически там описание на едни неща, които днес консервативните хора ги говорят. А повечето българи, примерно, като им кажеш, че е една люпен, която се води за Турбоконсерватор, да речеме, за гей бракове и такива неща, те дори се шокират от тази гледна точка. Естествено, аз не смятам, че това е толкова крайно, но какъв радикален консерватизъм е Люпен, например, при положение, че тя позволява неща, които една тук партия в България би се смятала за турболиберална, ако ги говори. Айде, не турболиберална, но много либерална. А относно путинизма, аз смятам, че това е по-скоро една концепция, която е воинства, воинство в смисъл на идеологическа штампа. Едните казват путинизъм като голямото зло, а другите казват путинизъм като голямото добро. И то не е нито едното от двете. Защото това са идеи. Идеи и в нашите представи, които имаме. Когато, например, се чудим какво от сега, какво, защо живота не е наред, кой е виновен. Ние живеем в един Свърхкапиталистически свят, в който няма виновен, в крайна сметка. Кой е виновен в нашия свят? Кой е виновен за провала, например, на някои корпорации, за финансовата криза от 2008 и така нататък? Винаги се търси кой да поеме отговорност. И това е много голям проблем. Няма кой да поеме отговорност. И се получава така, че когато няма кой да поеме отговорност, винаги трябва да е виновен един голям човек. В този случай този човек е Путин. За един южноамериканец или южноафриканец Путин почти нищо не значи. Абсолютно си прав за това. Всъщност ти разграничи Путин или войс... воинствения путинизъм, както аз го определих, като някакво ултимативно добро и ултимативно зло. И как едва ли не, това е нещо, което е дихотомно, нали? малко да не един вид. В същото време, кой определя путинизмът като ултимативно добро, освен Кремъл? Страшно много хора, които са в, от другата част на тази, да кажем, уловна завеса. Аз мятам, че ултимативно винаги е грешно да се каже и ултимативно добро, и ултимативно зло. Но имаше един глобален юг и една Азия, която все повече започва да търгува с Русия. И един свят, който... Този така наречен БРИКС, който е едно формирование, постепенно раждащо се в момента, в което се трупат страшно много очаквания и страшно много се преекспонира с огромното му значение в момента, но то е възможно да се случи, защото това са постепенни процеси на прогрес и нарастване. Та много голяма част от този свят, който в крайна сметка представлява 3 четвърти от населението на света, не може да каже, че Путин е някакъв идеал, но по-скоро би подкрепил тази част, която е Русия и Кремъл, отколкото да речем западния свят, който се опитва да им наложи едни универсалистски ценности, които са им чужди. Добре, но ние все пак сме на запад от Русия, нали така, не на изток. Тоест е по-логично с оглед на действията на Руската федерация ние да разсъждаваме по-скоро по първият начин. Тоест, че това не е ултимативното добро. И особено така на това мнение, като че ли са страните, които са най-на запад от Русия. При Балтийски републики, скандинавски страни, защо те не припознават мечката като ултимативното добро? Заради историческите перспективи и страха. И заради също, заради двустранната пропаганда. Но самата идея за ултимативното, според мен, вече е нещо, което е способно да взриви моста. Тук няма ултимативно. Бих казал, че не трябва да има. Има, защото и, и от едната, и от другата страна има идеолози около политическите фигури, които строят а, такива конструкции на ултимативната идея за крайността, като свещената война, войната до край. От едната страна казва тези до последния украинец, до последния руснак, а пък НАТО искало да унищожи всички руснаци през Украина. Такива неща се говорят. И това са крайности, които в този случай са неверни, защото всичко има и когато започне да се пролива кръв, крайността нараства. Тоест, самото противоречие, поляризацията нараства. Но смятам, че когато започнем да говорим за тази крайност, ние трябва да се опитваме да я тушираме, както в този случай, за да има някакво приближаване на гледните точки. Бърза вметка да направя за зрителите, които Решава точно в момента да пуснат подкаста и са изпуснали първите няколко минути от него. Всъщност Мартин Петрушев е мой дългогодишен състудент в периода ми в надпис. Изключително учен и начетен човек. Бих го предил дори като актьор бунтар в момента на работа в Българската академия на науките и това го прави изключително приятен и интересен гост. Още повече, че очевидно имаме известни разминавания в мненията. За да продължим мисълта ми за путинизмът като явление има ли на запад някакъв путинов еквивалент защото знаем че путинизмът се гради на идеологията на александър дугин поправи ме, ако бъркам. Бих казал, че това е преувеличено мнение с идеята за мозъка на Путин. В последно време на Дугин се дава повече думата и се слуша повече, но той преди дестина години беше остракиран и беше изхвърлен от университети някой, защото имаше малко по-крайни мнения. Тоест, неговите книги, прем, примерно с 90-те години за геополитиката, те по едно време. За руския свят. Те бяха в Русия, в... У, учеше се по тях. След това се махнаха. А след това започна много да се говори да се котира за неговата четвърта политическа теория, която практически се строи на отрицание на либерализма, национализма, фашизма и либерализма, национализма и фашизма. Той ги смята за едно, Uh, и кое ми, кое ми избяга, не национал социализма. По принцип, отрича според мен и украинците и белорусите, защото е негова концепцията за руския мир, който съдържа в себе си руснаци, белоруси и малоруси, демек украинци. Ангел Дани Митко, Емоцани, Кремена, Борката и Александра са хората, които най-отявлено подкрепят канала в неговите. Трудни моменти. Те го правят с месечен абонамент в платформата Patreon. Направете го и вие. Има и други начини на дарение. А сега приятно гледане. Наскоро дори Костурица, който е тръгнал да прави филм за Гогол, казва: Гогол сега го смятат за украински автор, защото той е събрал м, такива народно-творчески mm -hmm. творения от тази област и той казва, но той е писал за област Малорусия, а не за Украина. И тук отново трябва да започнем да спорим за понятия, а когато започне да се спори за идеологически абстракции, всеки човек си вдига една защитна дига и се затваря в собствената си концепция. Ако сега почнем да спорим Малорусия ли е Украина ли е, Малорусия ли е Украина ли е, няма нищо да направим. Аз не казвам, че е Малорусия, защото очевидно има държава, която е Украина. Вече нейната история е друго нещо. Това ми напомня за едно стихотворение на Пушкин, където той пък зовее циганите, цигани, то се казва цигани. И както в България в момента налагаме една дума от години вече да им се зове, да им се казва Роми, е в пряк разрез с нещо подобно, което показва, че циганин сам, само по себе си като понятие няма нищо общо с расизма или с сегрегацията. Даже на немски думата е цигойна, ако не се лъжа. Да, макар, че и там в крайна сметка са така решили, че тази дума е малко обидна и аз не знам защо стана така, но тя явно носи за тях негативна конотация. Сега като бях в Кипър на една научна конференция ми се случи нещо много интересно. Последния ден един човек ме чу да говоря на български и се обърна към мен и вика, е, какво става? И аз се обръщам и гледам един циганин той започна да ми говори, аз от 15 години съм тук, ако знаеш колко съм родолюбец, колко ми липсва България, но ми казва, аз тук съм чужденец, в България като дойда съм циганин. Значи, когато кажеш на някой циганин, явно по някакъв начин те го усещат като обида, защото има натрупано нещо. Даже аз мисля, че на Радичкова, когато го бяха предложили за Нобелва награда, едно от нещата, че не го бяха харесали. Той има такива неща. Мина от цигани на там покрай хлебаря, пък посвил няколко хлява, някакви такива неща, но той оказва толкова меко, това явно е непреводимо. Той оказва се с едно почти умиление такова. И това е много дълбоко вкопано и в нашата народа психология. Но този човек ми направи впечатление, защото той беше, той е на около 45 години, и седна беше си отворил фирма там в Кипър от 15 години, не се връщал в България, дестина човека работеха за него и той говореше с носен български, не, не е така, нали. С... Не като твоя, не като на учен от бан. Но не с а, така с акцента да говориме, нали. <laughs> за този човек стана дума и не на той наистина ми направи добро впечатление, но беше образован и сега беше женен за Рускиня, имаше дете, там между другото в Кипър има огромна общност на руснаци от много от преди това, даже самите киприянци, така им казват, казаха, че 2009 година, като е била финансовата криза, те много са им помогнали, но в момента им затварят банкови сметки, не могат да ходят там, доста е трудно. Това и в България, така доста е трудно. Но в неговото обкръжение очевидно имаше много различни хора. Гърци, той ни заведе на някакъв ресторант, седнахме, вика, тук не плащам, аз викам, това ме лъжи като да не казвам. Като <laughs> Ром. И в крайна сметка, наистина, те ми вика, тук не се плаща за тебе и така нататък. И аз си давах сметка ми, значи да, аз си мисля, че съм а... колко абсурдно е да го кажа тук, нали? но че съм вътрешно либерален, да кажем, да. човек. Въпреки, да. че не смятам, че либерализма е нещо качествено добро за човечеството в този му етап, но за това може по-късно да говорим. Та той наистина казаха тук за тебе не се плаща и така нататък. И аз го казвам, добре, бе, ти защо? Защо също всъщност си толкова образован? Защо твоите нали, са роми, да кажем, не, не се държат така? И той каза, ми аз съм тук, не можеш да си представиш по времето, нали, на Бай тошо ходим, строяват ни в Окръг Монтана, а, интегрират ни с българите и така нататък. Аз съм доста против. А, у идеологията на комунизма, който в България не е бил. Бил е социализъм, но наистина не съм комунист и не харесвам комунизма, а самите марксисти мислят, че те четат и грешно Маркс и така нататък. Но това е едно от нещата, които ми се струва, че можело да бъде успешно, ако беше продължил, при все всички Безпорътно. негативни неща, Безпорътно. защото те определено са успели да интегрират по някакъв начин ромската общност. Специално в този окръг Монтана е бил най-добрия процес на асимилация. И ми го казах, след това и социолози. И аз го видях на глед, то човек беше образован, си фирма, работил, т.е. винаги има и добра страна, и лоша страна на всичко. Затова ми е толкова трудно, когато кажем воинствения путинизъм, да кажем, че е само зло. Добре, аз го казвам от перспективата на човек европеец. А какво е европеец? Човек, който живее на този континент. Русия е на този континент, Европа е до Урал. Те европейци ли са според теб по менталитет? Европейските ценности какво представляват? На първо място не е ли свободата на личността? Свободата да самоопределяш своята власт? Да, но проблемът на тази свобода в момента е, че когато ти започнеш да я самоопределяш влизаш в една, особено след на навлизането на виртуалния свят, дигитална мрежа и кутийка, един балон, в който ти си самоопределяш свободата и около тебе получаваш да, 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 това е твоя свят и твоя избор е правилен, защото се събираш с хора, които смятат, че твой избор е правилен в виртуалното пространство. И по този начин ти си поставен отново в една ограничителна кутийка и се самозаблуждаваш, че си свободен. За това, да. То, това е малко като менюто в Макдоналдс. Нали? Знаеш колко много избори имаш, но реално погледнато знаеш, че те са ограничен брой на неща, които можеш да си купиш. Може да виждаш 15 бургера и си казваш, леле, колко много избор. Не, изборът всъщност е ограничен. И тук със сигурност имаме своите ограничения, но нашата котийка на европейските народи не е ли малко по-голяма от котийката на сегашните руснаци? Ето това вече е истински въпрос, защото тук може да се поставят граници и да си мислим кой колко е свободен и за кое. Например, в Русия ти не можеш да говориш против политическата власт и това е ясно. Но в Европа постепенно също започва да, да се появява такъв режим и в Европа, например, самата толерантност и идеята за толерантност към малцинства и към хора, които, например, имат различна сексуална ориентация, започва също да става леко тоталитарна. И на страшно много места, когато тръгнеш да говориш нещо против това, абсолютно ще изключват всички хора в България, които работят в по-големи кол корпорации, които са дошли от чужбина, знаят, че юни месец е месец на флаговете и в повечето места започва да се прави обучение специално за българите, защото те са нетолерантни. Тоест, ти нямаш право да говориш нещо против това. Аз не казвам, че трябва тия хора да ги заклеймиш и да им кажеш това са зли хора и да ги приравняваш с, да кажем, зоофили или такива. Защото наистина има проблем с, синтези, с, с някак събирането на мисълта. Налагането на дне Слепва ред. се. Просто да. когато кажем, ето, този мъж живее с мъж, за някои хора, направо тези, те го приличават това с педофилия, с зоофилия, веднага се залита в много по-голяма крайност. Тоест, трябва да се правят такива разграничения. Но, например, в един град като Москва, какво е, да кажем, европейска ценност, би трябвало да ти е нещо, да е чист град, да е хубав. Няма по-чист град от Москва в Европа, защото все пак тя е в Европа. Аз като бях там, останах потресен просто. Това е наистина. Как работи този мегаполис, защото съм бил в Лондон, бил съм в Париж, бил съм в Берлин, в Рим, в Испания. Просто виждам как не, не може да се поддържа такъв ред. Защото прекалено свободното започва да замърсява като че ли. Хубава гледна точка. Бил съм в Париж и всъщност и то беше наскоро и ми падна, че не колко колко беше мръсно. Това е тотален факт. А за Лондон не мога да си спомня в момента. В Москва допускам, че причината е това, че по принцип тоталитарните режими и комунизма, както едно време, там а, винаги се е давало едно увеличително стъкло на столиците, на големите мегаполиси, за да може населението там да е спокойно, да не се бунтува, защото всички революции а, стартират именно там, в Москва и там властта, както и в други столици, съответно, властта е най-уязвима. Не случайно в момента Кремъл изпраща не московчани на фронта в Украина, а от най-далечните дагестански Кир... айде не, Киргистан, не е провинция, но а, Борати и какви бяха другите? Да не ги изреждам, че вече са, са, са твърде много младсинства, които отиват в, в Украина. Та мисълта ми е, на това отдавам голямата чистота в Москва. Това е възможно и със сигурност Москва, Петербург, Екатеринбург, те се отличават, няма как. Въпреки, че наскоро познаваме нов момче, което е републикански по шах, той е на 13 сега и е единствения, който се класира в тази възрастова група за европейско и беше ходил на турнир в Русия преди 2-3 месеца, мисля, че беше някъде в Новосибирск. И той като прати снимки, там също изглеждаше доста спретното и чисто, но това отново не е село. Факт е, че вероятно по селата може би изглеждат като българските села. Нямам значение. И е факт, че Русия е една железница до Владивосток. Колко време вече не могат да построят. Например, ако вземем китайците отдолу какво правят, разликата е фрапантна. Някакси. Но може би при Китай самият им менталитет е такъв, че те мислят аз Китай. Асоциацията на индивида не е такава. Тоест това в Русия е много по-близко до европейското като ценност. Аз като ценност не съм Русия, докато аз в Китай съм Китай. Имах една квартирантка в Германия, която беше Китайка и тя не беше много добър английски, но не беше това причината, тя казваше we China. Wow. Ние Китай. Wow. Тоест този менталитет вече е съвсем различен. Тук няма дори идеята за някаква индивидуалност. Това е много а, любопитен процес, в който ще видим аз наистина го допускам това Китай да стане новата суперсила в а, диапазон от десетилетия. Твърде е вероятно. Но ще стигнем малко по-късно и до суперсилите. Искам да останем все още за свободите в Русия. Понеже сравняваме в момента европейските и московските такива свободи. Стигнахме до това, че Москва е чист град, в което не споря. Твърде е вероятно е да е така. Но кажи ми според теб наистина в какво един руснак е по-свободен от един... Човек от Западна Европа. Всичко е за въпрос на менталитет. За, гражданите в зад, Западна Европа също стигат до самоубийство. В Север, там, нали, на север, Норвегия, Швеция, преди това бяха държавите с най-висок коефициент на самоубийство, ако, ако не помня. Mm -hmm. В Русия имам пряк опит, защото познавам хора, руснаци. Примерно наскоро един човек ми каза, а един човек в Мурманска област, мой приятел, се е самоубил. Значи същото нещо се случва. Въпросът със свободата според мен е вътрешен и зависи човек до каква степен се бунтува. Защото ако ти си от хората, които, например, подкрепяха много навални, ти си способен там да влезеш в затвора в един момент. Но ако не се занимаваш с политическото като опозиционер, например, в московската Медуза или нещо подобно, не мисля, че има нещо, което да ти ограничава свободата до такава степен. Но Освен политическото. Е, да, да, истината е, че тоталитарните режими по принцип и а Твоето желание да прогресираш като индивид в тях, някакси трябва да се а, да резонира и с твоето политическо убеждение. Тоест, ти много трудно може да растеш нагоре по стълбичката, ако не си част от режима. И това го виждаме дори в демократична България, с една много голяма партия, неколкократно побеждавала на наши избори в последните години. Не само в България. Мисля, че насякъде е така. Ако в Америка си републиканец или демократ и не изповядваш идеологията на партията, ти също няма да се покачиш в партийната стълбица на успеха, така да кажем. Мисля, че насякъде трябва да си верен на някаква идеология. Просто нашата тук е да бъдеш просто верен на олигархичния режим и ако си един държавен чиновник да ръкопляскаш и да ходиш да гласуваш. Това е нашия огромен проблем с мафията, защото тя си е пуснала корени. Аз познавам на толкова места, кметове, които са си от ГЕРБ. И когато те вършат работа, хората отново гласуват за тях. Но те вършат работа често, не защото а, са, из... са някакви много специални хора, защото просто ГЕРБ отпуска част от средствата и фондовете, така че те разстигнат до теб и да ги използваш. Както, например, сега в. Априлци, кмета от Герб, аз го познавам, той може би не е искал да е от Герб, но той наистина иска да направи максимално много неща за априлци. И всичките априлчани не харесват Герб и отиват и гласуват за кмета, защото те знаят, че той ще направи нещо. И сега, примерно, мина някакъв проект да се прави лифт и така нататък, дадоха някакво финансиране, дали ще стане, дали ще се ограбят парите, не знам. Тоест, ако дори ако се ограбят, вероятно няма да е той виновен на някой отгоре. Но проблема е, че те не мо... ако бяха избрали кмет от друга партия, например, или някой независим, никой нямаше да му даде тия пари. Така функционира пирамидата и това е ужасно. Не знам как може да се разбие. Просто то трябва отдолу нагоре да тръгне, а патията и инертността в населението на избори се вижда. Никой не иска дори да отида да гласува, защото са обезверени. Ми, това е защото един човек седем пъти печели избори подред и седем пъти не иска да направи правителство. Но иначе много ги разбира и много може. Това е малко така една малка скоба. Отворих. А, твой канал Рационална съпротива бележи все по-голям ръст в гледанията, става все по-популярен. В него обсъждаш а, сериозни геополитически въпроси, каниш анализатори и прочие. При мен повратната точка да се интересувам. Живо от това, на къде гледа България и на къде въобще върви света и континента ни, беше датата 22 февруари и 4, и 4 прощавай, 2022 година. Тогава всъщност дори доста маски, бих казал, че паднаха в а, публичното пространство у нас. Коя беше твоята повратна точка? Когато започнаха да ни ограничават свободите по време на. Този COVID режим, който беше въведен, защото мисля, че много се прекали с това внезапно да ни вкарат в едни рамки и хората се изпонаплашиха от това нещо, че може да остане. И когато започнах да си правя някакви аналогии, например, 2001 година, 11 септември, войната срещу терора, какво се беше случило, в един момент си давам сметка, добре, те тогава ограничиха, започнаха да слагат разпознаване по летищата, повече карти, повече мер... мерки се затегнаха. И когато се затегнаха тези мерки и мина така наречената война срещу терора, защото тя продължи почти едно десетилетие се говореше за това, аз бях по-малък, но го помня. Мерките останаха. И аз действително в един момент си помислих, че могат тези мерки да останат или да и част от нещата действително бяха въведени. Самия път за тези зелени сертификати, може би това беше разкодничено. За... Защото реших, че буквално с този зелен сертификат в крайна сметка те ограничават ти да имаш свободен избор. Но в край, Ако ти вкарат и чип в личната карта, както направиха вече, може би е също. Не знам. Знаеш ли коя е втората най-популярна професия в Москва? Интересно ще Охранител. Гледах едно уникално гостуване на един млад човек в 2200 подкаст, който обясни какво представлява, представлява всъщност да отидеш на ам, протест в Москва и как наистина този град е препасан с камери. А, да, факт е, и тук има на много публични места камери, и аз съм окей да, да е така, просто защото наистина може да а, се предотвратят сериозни и атентати, и убийства и прочие, или пак най-малкото да се разплетат. Въпросът е, че а, виждаме, нали, и другия пример, как тук става дума също за някакъв вид ограничаване на свобода. Не мислиш ли, че това е също доста рестриктивно да те снимат навсякъде и ти да си в един тотален биг бравер? Последно, преди около две години, официалната статистика беше, че в Китай има над 600 милиона видеокамери и че там всъщност за около 2-3 секунди могат да разпознаят един човек. И именно добра ти аналогията, защото ми се стори, че Европейския съюз, и то нерядко го мисли, дори продължавам да го мисля, се опитва да имитира Китай в доста от успешните му политики, защото за добро или за лошо аз не бих искал Китай да оглави света, но натам вървят нещата. И това е до много голяма степен, защото Китай е един почти доброволно наложен тоталитарен режим. Казвам доброволно, защото хората са родени в тази идея и те не могат да се огледат до такава масова степен, че да излязат от нея. То това е разликата, когато една идеология започне да се налага. Когато тя е идеология и когато тя се изповядва като ценност, това все още е проблем. Когато тя се интегрира в обществото като факт, ти спираш да виждаш, че я има и това, тогава тя не е успешна. Една идеология е най-успешна, когато спре да се забелязва от хората, а те я приемат като нещо нормално. И със сигурност има такива тенденции и в Европейския съюз, и в САЩ. Тоест дори в този свят, който се говори, че е демократичен, който на този етап действително е по-свободен, въпреки, че има тоталитарно налагане на някои дискурсивни мнения, очевидно, въпреки, че този свят на този етап е по-свободен, той също върви към по-голямо затягане и заобщо света навсякъде върви. Към подобни антиутопични сценарии. Според мен аз не съм голям оптимист. Малко се пообърквам, защото както така казваш, че всичко върви към затягане, така и пък казваш, че всичко върви към либерализация в Запада. Това е парадокса. Това е именно парадокса, който се опитвам да изведа и който е толкова труден за обяснение, защото когато ти имаш огромна свобода, този пример е малко банален вече, но ще го кажа може и други да кажа после. С това да избираш половата си идентичност от по-ранна възраст и започнаш да пиеш хормонални блокари и така нататък. В един момент се чудят защо тези деца, като пораснат, започват да се самоубиват. Има доста самоубийства на хора, които са стръгнали да си сменят половата идентичност. И това се твърди, че е защото те не са приети от обществото. Аз мятам, че просто те не могат да понесат толкова ранно избора, който са направили. Самата идея за свободата е сега, много абстрактна концепция свободата, но свободата наистина е нещо, което би трябвало отвътре навън да може да върви. Скъпи приятели, цели 50% от зрителите на канала Чефо са се абонирали за него, но още 50% чакат очевидно покана. Така че в момента я отправям. Моята искрена и най-съкровенна далечна цел е да изградим едно устойчиво развитие на абонатите на канала посредством достигането на 80%. Така че който гледа, който харесва това и иска то да се развива, subscribe, камбанка, благодаря. И най-голямата сила е да убедиш един човек, че е свободен и да се окаже, че той е заклещен в един авторитарен сценарий. Това дори го казва Велики инквизитор в Достоевски. Той именно това казва. Ние ги убедихме, че те са свободни, а всъщност те са наши роби и ние ги управляваме. Защото те не могат да поемат свободата на собствената си отговорност. Това е един yeah. от големите проблеми че за мен. Това ще прозвучи почти крайно, но мисля, че демокрацията се провали, ако изобщо някога е работила, защото хората не могат да понесат отговорността за собствената си свобода. Мисля, че масовия човек не може особено с тази, този тип, който аз наричам тиктокизация на съзнанието, това виртуализиране на всичко, спада на образованието, срива на IQ-то изобщо липсата на възможност за исторически аналогии и компетентност в мисленето, четене на книги, как един такъв човек ще ходи да гласува и да избере правилно при положение, че той няма нищо, което на пастет. Да... Именно заради това, ако ще да има демокрация, истинска, за да избират хората, би следвало да се мине през нещо почти тоталитарно, което да наложи тип образование чрез който хората действително да могат да взимат избор. Кой ще е този тоталитарен <режим>, режим, който умишлено ще образова населението, че после да го освободи. Казва се, просветен авторитаризъм, Боже. ако знаех, щяха сигурно да ми дадат Нобелова награда за мир. Просто ли, има липса Никой на визионери. няма да го направи това. Има липса на визионери. Трябва да, да може това нещо да се обърне, защото дай му свобода на човека и какво става. Хазартни зависимости, хедонизация, изпразване от съдържание, по 10 часа скроване в интернет и след това този човек отива да гласува. Той е обезпаметен, той не знае къде се намира. Абсолютно е така и все пак подобни случаи ще са много по-малко, когато в един човек се инвестира на ниво образование, без да е нужно да живее в автократизъм или в тоталитаризъм. Аз не го подкрепям. В смисъл, не бих искал с, да го с подкрепям. Силно образование, кое му, кое му звучи лошото? Не се получава. В Америка, действително, аз съм убеден, че примерно от 70-те 80 70-те и в Европа това са периоди, в които действително имал откровенна свобода по начин, по който съвременната история не я познава. Мисля, че сега сме свидетели на едно затягане на тази свобода, но имало е в такъв тип свобода, който в крайна сметка, да, хората започнаха да се образоват, и до какво доведе? След дигитализацията на всичко в момента е спад надолу. Най-добрите университети са, както преди са били, да кажем, много добри училища, според мен. Просто толкова масово пада нивото на образование. Имаш ли статистика за това? То си. А, има такива статистики, да. Има статистики за... План... Не, не, има. Аз а, гледай, се ще е хубаво да... От да, дадем 2010 година. Това е, може би, след масовото навлизане в социалните мрежи. Има такива статистики, как нивото средно статистическо на IQ в света започва да пада. И това е също така и заради тясната специализация в образованието. Като излезе такава статистика, наскоро бяха му помрачено това, че българите са 16 по IQ в света. И се опитвах да си помисля защо е това при положение, че българина. Той няма да седне много нали, задълбочено в някаква тема да ти говори, но той е всевет, той от всичко знае по-малко и е ужасно скептично мислещ. И един българин, средно статистически на каквато и тема да го питаш, той ще има някакво мнение, било той да речем нещо абсурдно от сорта на а, Путин излекува COVID. Нарочно искам да кажа нещо крайно, защото и това е силно върлуващо мнение по всичко ще има мнение. Западният човек, той си има едно тясна специализация най-често и това не го отваря към други такива тематични спектри и това мисля, че също е ехо от комунизма. Дори хора, които са много-много продемократично, прозападно настроени. Мова научен ръководител бил три пъти по Фулбрайт в Америка. Той ненавижда Русия, смята, че тя все още е комунистическа, което за мен е абсурд, защото това е очевидно някакъв друг режим в момента. Не е комунизъм, да, олигархият, да, очевидно има тоталитарно политическо налагане на дадена идеологическа гледна точка, но такава голяма държава просто е трудно да контролираш по друг начин, но то е много против това нещо. Ей, чакай малко, що да е трудно? Сега ето, с всичките му привички и трудности и нелепици в американската демокрация, ето, че е възможно все пак да направиш избор. Да, между две неща, да, между две откачени дядки, но все пак имаш избор. Така е, но този избор, като виждаме, американците действително са доста повърхностни като средностатистическо статистическо масово. Примерно там един американец много рядко ще може дори държавите в Европа да ги нареди къде се намират. И сега като бях в Кипър, една великобританка от Саудитска Арабия ми направи... А, живее там от 16 години. И тя ми каза, Саудитска Арабия е доста авторитарно място и там могат да те вкарат в затвора за... За много малки проявления, но казано дават много пари за образование, за едно, за друго. Но като се заговорихме, тя каза: Аз съм била в Америка и ми прави впечатление, че те наистина нямат никаква ценност на култура, не познават история. Те живеят буквално карпедием, от днеска за днеска, и е съвсем повърхностно ниво на мислене. Естествено, че там има много добри университети, хора. Има много високо ниво на наука също. Просто е толкова уредено това общество, че на теб не ти се налага да мислиш за тези неща, колкото и да звучи тъпо. Именно това имам предвид с проблема, че демокрацията се проваля. Защото когато не, не ти се налага да мислиш, ти се облягаш удобно в един диван. И... Ема се обляга какво посредствения ти? човек. Човека, който радее за прогрес, за. Развитие на себе си, на хората около него, той не би легнал на една страна? Добре, съгласявам се с това. А какво е съотношението между прогресивния и посредствения? В този случай, според теб, горе-долу. Прогресивният човек винаги ще е малцинство. Но проблемът на България и дори на някои части на света е, че това, че прогресивните хора просто не могат да се организират добре, така че да управляват непрогресивните да кажем, по принцип прогресивното е проблемно като понятие, но да кажем, че е такава и американците отиват да избират и прогресивните са мълцинство и ти имаш демократична система. Естествено е, че мнозинството от посредствени ще вземе гласа. Ето защо според мен не работи демокрацията, като аз бих искал да не е така, но според мен наистина масовия човек, особено откакто навлез в дигиталното е почти обречен, ако не стане с някакво световно сатресение. Но тук имаме едно понятие, което пък в тоталитаризма и диктатурите отсъства и това е ключовата разлика между двата режима и това, което за мен прави разликата в полза на демокрацията, гражданското общество като явление. Нещо, което в един тоталитаризъм абсолютно отсъства. Една критична маса хора, която може да се противопостави на крайно корупционни сделки, практики и лошоти спрямо народа. Не бих казал, че в България липсва такава критична маса. И липс... не липсва от всички възможни страни и спектри на политическото влияние има критична маса. Но ето, че тя няма обединителна тъкан, нещо, което да я свърже Точно и в крайна сметка по какъв начин тази критическа маса може да свали Борисов или сега Пеевски. Това е абсурд, толкова е очевидно. Аз знам, например, един приятел, отида да живее в едно затънтено село някъде, където буквално гласуват 10 човек. И той си мисли, добре, те сигурно просто купуват гласа, защото от мисля, че 15 човека каза, че са, но ми е близък приятел и даже ми показваше къде се следи, колко човека си пише колко са гласували. 10 човека гласуват за ДПС. Там няма нито един дурче, нито един помак. И той гласува, мисля, че за Петър Москов, за Синя България, само за да види, да гласува за нещо по-различно, да види дали му се отчита гласа. И гласа му се отчита. И той отива другите хора и започва да разпитва как става това и в крайна сметка разбира 300 лева. 300 лева е един глас. И това си е една готова схема. Защо Пеевски фаща 18%? Най-вероятно -най поне една трета от тях гласове са купени, ако не и повече. Истината е, че ние с теб си приличаме много повече, а, отколкото аз да си приличам с човек, който не следи тези процеси, или ти с един такъв страничен а, индивид. Просто защото в момента се сещам, че съм виждал и твои снимки на протести от 2020 година. Аз също бях доста активен. По тях Визирам точно ето това мълцинство, което все повече а, намалява, все повече се разединява и, и ако не направим тенденцията обратна, то да расте, какъв е изходът въобще за да го каже директно народа ни? До голяма степен проблема е и че се обезверява. Не, че хората не спи, спират да мислят, но те казват няма смисъл да ходя да гласувам, защото нищо не се променя. Затова се появи Слави, беше първи, падна. Появиха се ПП, бяха първи, паднаха. Дори която и от другите партии, които сега са опозиции, да бъда първа, в крайна сметка тя като нищо не може да направи, просто хората си казват сега какво да ходя да гласувам. И това е феномена всеки път, като се появи нещо ново, айде да ходим да сме величави този Другия път, че сме меч. Възведение. Следващия път, че сме нещо друго. Просто защото новото, трябва нещо да се промени. Всички са съзнателни, че нещо трябва да се промени, но аз не мисля, че нещо може да се промени без да се поуталожи и успокои геополитическата обстановка. И дори по-страшното за мен е в близки изток какво става, но това е просто самата тема трябва да, да слегне, да има някакъв консенсус също така Москва, Пекин, Вашингтон, за да се случи нещо и тук да има. Затова според мен си тупка топката. Нямаме правителство, защото чакаме. Нямаме правителство, защото чакаме. И заради това сега няма да се сформира коалиция. Ще се изчака, ще изберат ли Тръмп, ще направи ли нещо Тръмп или само плямпа, ще му падне ли косата, ще бъде ли силния -Ни Байден заместен от я Мишел Обама, я някой друг. Просто чака се. И ние тук сме в задния двор на Европа и тупкаме топката. Ми да, може да е така. От друга страна пък една партия два пъти взема мандат, два пъти изпълнява мандат. Друга партия взема седем пъти мандат, седем пъти не изпълнява мандат. И защо се тупа тази топка, когато очевидно има някои важни неща, които трябва да се свършват в момента. Но това няма да, какво да коментират двама млади люди на по 30 години в едно мазе в студентски град. Понеже спомена за успокояването на геополитическата обстановка, според те под къде ще дойде това спокойствие, поне в нашите региони? Най-лошото е, че съм много песимистично настроен, въпреки, че съм баща и ми се иска да си представя, че нещата ще се подобряват. Не мога да видя кое ще доведе до деескалация на горещите точки. Кое ще спре Китай да заобикаля Тайван, например? Кое ще спре Израелците да се борят срещу да, това да се създаде държава Палестина? Кое ще накара Я Украина, Я Русия да се примири с uh, Крим или с Донецки Луганск? Кое? Това са, това са такива акселериращи проблемни точки, които това не е просто един масаж, някой терапевт или че кръкчия да дойде да те освободи там. Или ако дойде такъв, той трябва да бъде от един път да стане. А това очевидно не се задава на хоризонт. И тези обещания на Тръмп, според мен, са малко въздух под налягане, че той ще спре за 24 часа войната в Украина. По принцип, аз така го мисля. Просто не, не знам Кое е нещото наистина, което ще доведе до деескалация? Затова ми е много трудно да кажа. Турците имат проблеми с кюрдите, с посока Близкия изток. Аз често път съм си мислил, че ние може би трябва да сме притеснени от идеята за неоусманизъм, но като гледам как си живеят хората на село и колко тежко битово консервативни са, те дори не си дават сметка, че като псуват турците, те са много по-близко до техния менталитет, отколкото до това, което се проповядва в Брюксел Европа че на тях би им било по-добре, ако сега тук е Турция дори. Отколкото да им се говори нали, за зловредните джендъри като идея. Защото за тях това е просто друг, друг свят. Те не могат да се представят. Е, за някои хора. Аз това също съм си го задал като въпрос. Какво ще ще да бъде, ако бяхме останали в Османската империя? Може би пак щяхме да сме провинция в нея. Както и сега сме в... Можем да се определим като провинция. Сега като провинция на Европейския съюз, преди като провинция на Съветския. Да. Много е трудно такава малка държава на толкова ключово, кръстопътно геополитическо място да изправи гръб и да бъде някакъв фактор. Ако това стане, наистина би имало защо да се гордеем, че сме тук. В момента аз не го виждам. Не знам как наистина тази народомаса ще се събуди по някакъв начин. Защото... Много патетични са всички спасители. Всеки, който дойде и се заяви като спасител, такава патетика лъха, че интелигентният човек бяга от това нещо. Това вече, този филм сме го гледали. От царя сме го гледали. Да, да, и знаем какво ще се случи. А, само месеци след като даденият спасител биде избран. Понеже казва в едно изречение Европейски съюз и Съветски съюз, какви са опорните? Точки или приблизителни точки между двата съюза, можеш ли да ги разграничиш, можеш ли да ги сравниш? Спрямо България или по принцип? По принцип, понеже това е една дъвка, която доста се дъвчи как едва ли не в момента ние сме точно като едно време и все нещо ни заповядват и че ние нямаме нищо, а, никаква свободна воля. Като държава, че ни се спуска и се знае за корупцията на България в Брюксел, очевидно, Урсула Фондерлайн като дойде с кой се видя в плоди. С Борисов. Тоест, те знаят за всичко, което се случва в България и е очевидно, че спускат и политики на България, но все още някои неща се отлагат и успяват да се сдържат. Тоест има някаква, да кажем, малка самостоятелност България, която не е има в Европейския съюз. Той живков, нали, 75-та иска ние да си се присъединим така, да сме си Баш СССР, а не България. Но... А относно свободите? Относно свободите за пътуване, например, това е едно от най-хубавите неща, които има. Но всичко ли се изчерпва с това? Аз също съм пътувал сега по Европа. Ако бях по времето на социализма, нямаше да пътувам. Но аз ако бях по времето на социализма, не знам дали нямаше да вляза даже в някой затвор, в крайна сметка. Просто аз като виждам някакво ограничение на свобода, винаги се бунтувам и смятам, че mm. в социализма има чисто идеологически неща. И особено когато виждаме как някои неща са функционирали и работили, те са работили, защото големия брат е давал много пари да работят. И това е разликата между СССР и Европейския съюз. СССР е имал действителен стратегически интерес България да бъде силна държава и силна економика от лична изгода. Само заради лична изгода. Не виждам Европейския съюз да има такова нещо. За огромно съжаление обаче в тоталитарния режим, конкретно комунистическия такъв, а, пазарът, както знаеш, той е не свободен, ами е с планирана економика. Да. Тоест, основното качество на свободния пазар, което дърпа продуктите и хората напред, конкуренцията, е отсъствала. Сега, ако започна да говоря за това, някой ще каже, че съм комунист. Мисля, че доста пъти казах, че това не е така. Но. Идеята за свободния пазар е много крайно изродена в днешно време в, в капиталистическия свят, защото няма нито един човек да речем, че аз и ти сме гениални предприемачи, да тръгнем да отворим нова фирма, да, да дадем нова стока, да сме страшно изобретателни и да можем да стигнем било и след 30 години пазарните монополи на Amazon, Microsoft, на големите пет. Тоест ние живеем в един вид неофеодализъм, който се продава като капитализъм, защото капитализма е овладял постепенно абсолютно всички големи структури. Ти за да продаваш нещо, къде трябва да го продаваш? В Амазон. А Амазон правят следното нещо, за да избутват конкуренцията, пускат всякакви хора с всякакви продукти и ако видят, че някой продукт се продава много успешно, защото има цялата аналитична информация, Изместват продукта и правят Амазон аналог на този продукт и го продават него. Тоест по такъв начин имаме пълен пазарен монопол и абсолютно всичко се е капитализирало вече. Буквално, като отидеш в един музей, артефактите се капитализират, те се приравняват с идеите, с човека, с мислите, чашата. Няма нещо, което да не се мисли като да се направят пари от него и, както казва Маркс, от пари да се направят пари прим. Тоест, това е цялата идея. И когато вече стигнеш до да наблюдаваш борсовите спекулации какво са, те са просто от едни никакви пари да направиш повече пари. И да изтеглиш тия повече пари, за да можеш от този балон да направиш повече пари. И това е цялата засилваща се идея. И тук има едно нещо, което Марк Фишер нарича пазарен сталинизъм. За мен това е много добро понятие, защото той го изхожда от гледната точка, че 31-33 Сталин се опитва да построи един много голям Беломорски канал, някакъв проект но влага толкова пари в реклама и пропаганда, колко е голямо това нещо и толкова много натиска всички работници и инженери да го направят, че практически те успяват да направят нещо, по което доминават само малки параходчета. И това, което успява да постигне е, че 30-те години всякакви писатели и големи значими личности ходят и пишат за това колко е велик този проект. Това малко като Софийското море ми се струва. Е, примерно. И цялата идея за пазарния сталинизъм е именно това, че той имаше една виртуозна, пропагандна, успешна идея, че ти си построил нещо огромно, а всъщност то не функционира. И за съжаление така функционира и рекламата и цялата идея на съвременния капитализъм, че много повече пари се дават да се даде лъскавост на опаковката на продукта Отколко на външ... стойност. Ето това е огромния проблем, че всичко се обестойностява и много повече пари се дават за облицовката, за външното. Така е проблема, като си помислим какво е кол центъра например. Ти звъниш за нещо да ти се даде някаква стойност и попадаш буквално в едни лабиринти, като в романите на Кавка. Никой не поема отговорност. И да, имаш свободен пазар, имаш търговци, но когато имаш тия големи корпорации, кой поема отговорност? Амазон никога няма да поема отговорност. Microsoft никога няма да поема Те, отговорност. Ти ако искаш да продаваш, ще си продаваш някъде другаде. Къде на село ще продаваш не, роботи, къде? например. Ето, ние създаваме роботи. Гениални сме в роботиката. Къде трябва да отидем в Япония или къде да отидем? Ха, за мен ако да го... не ми изнася да качвам в YouTube, си го качвам в свой си сайт, примерно. За мен това също е частичка свобода. Аз не се чувствам ограничен от това. Напротив, просто. Но ще достигаш ли до толкова хора в т.е. Това, това е мой проблем. Иначе това е вид свобода. Да, интернетът все още е свободен. Много по-несвободен е, отколкото първоначалната му идея. Но все пак се цензурира. Отколкото в Северна Корея, където имат, мисля, че около 20 сайта ли, или 9 бяха нещо такова. Пак има е много. Много се впечатли. Но се Аз впечи... мислих, че е само един с подразделения. Като четох факти за Северна Корея, да, примерно 9-10 такива административни сайта, както и 9-10 обществено одобрени прически. Това сигурно го знаеш. Ти не можеш да си носиш косата както си искаш. Много впечатляващо. Да, това е друга крайна форма. Нещо, в което също никога не бих искал да живея. Аз не знам как е отвътре и не знам хората как го възприемат но може и да има същия този феномен, за който говорех, че то вече не се възприема като идеология, като факт. Хората не могат да приемат, че това е нещо идеологическо, а те го живеят, защото това е света, който ги обгражда. И да, нека ако можем пак да направим това разграничение между крайностите, ако вземем от едната страна крайния комунизъм, както Северна Корея, и крайния капитализъм, както САЩ, очевидно благосъстоянието предните едните е в пъти по-добро от благосъстоянието на другите. Да не говорим, че едните пък са суперсилата на света, на другите имат постоянно кризи от глад. Така е, но като видим, сега аз нямам представа как изглежда Северна Корея отвътре, освен видеа, които съм гледал от столицата и така нататък. Гледал ли си GoPro камера? Гледал от съм, Хенян. Да, гледал съм там. Много е впечатляващо. Mm -hmm. Но ето виж къде имаш свободния избор и имаш една диктатура. В свободния избор, като ходиш а, по улиците на страшно много градове, припаднали наркомани, страшна мръсотия. Има, има стотици такива видеа. Всеки в интернета е виждал, Напълно че е така. има части от Америка. Това не е цяла Америка. Не, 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 прав си. Прав си. И, прав си. Аз ги видях, бе. Но виж какъв е проблема, че пак се прави това. Казва се, ето вижте каква е Америка и това се опитват да го наложат като един образ на цяла Америка, че Америка е само това. И по същия начин, кога по същия начин е в Северна Корея, няма припаднали хора в столицата и се опитват да наложат. Вижте колко е чисто, и вижте колко е хубаво. Това са такива проблеми. Които се опитват да синтетизират мисълта, да я слепят. Ето, ти казваш, е, това е Америка. Америка е толкова зле. Къде ще ходя в Америка, значи ще бъда сред тия наркоманите там. Но не е само това Америка, нали? Да, да, може би ти обръщаш внимание точно на това, което е малко по-странното. В своите видеа в интернет, които публикуваш. За в YouTube това дали си. съм говорил, нямам представа. Еми, да кажем, че слагаш увеличително стъкло на тези безспорни проблеми, и аз не ги отричам и заставам за думите си, че това е тотален абсурд. Наистина милиони хора имат сериозна фентанилова зависимост в Штатите. Аз бях в Атланта, Джорджия и ги видях а, с очите си. Наистина тези хора си ходят като зомбита по улицата. И изпарат от здравеопазването, което в Европа го няма поне. И въпреки това, а, просто когато сложа нещата на везната, мога да оценя големите преимущества на един такъв обществен строй, пред другата, за мен, по-несвободна альтернатива. Очевидно, е по-несвободна. В Северна Корея да отида да живея, а не бих искал. Може би ако съм сигурен, че няма да ми се случи нещо, бих направил няколко месечен тур, да кажем, но да отида там да живея. Като цяло не бих искал да живея дори другаде, за постоянно, освен тук, и се надявам да има бъдеще тук за хора, които искат да живеят тук. Бих отишъл на други места, да видя, да разгледам, да поживея, да кажем, няколко месеца някъде, за да. Все пак, за да почувствам повече атмосферата на място, но определено бих искал да живея, да кажем, в България, а не в Москва. А и в Москва не мога да си го позволя там. В центъра найма на един апартамент е от 5000 долара нагоре. Това е абсурдно. Да, да. Ти обръщаш доста внимание и на дигитализацията на света и проблемите пред всички общества от тук на с а, а, развитието на технологиите, с изкуствения интелект. Какви са най-сериозните проблеми в тази посока, които ни предстоят? За мен детското съзнание и все пак малкия оптимизъм, който напоследък виждаме, че все повече родители, с които се срещам и запознавам покрай бащинството си, не дават телефони на децата. Но определено имам опит да виждам деца, на които са им се дали телефони от една годинка, как имат проблеми с това да проговорят, да изказват това, което мислят. Има един... Проблем, който се нарича алолексия. Това означава да не можеш да изразяваш собствените си чувства и емоции. И това, когато се превърне в по-голям проблем, стига до това, едно дете започва да бие другите, защото не може да каже, какво е. И това е нормално в детска възраст. Но за един възрастен wow. човек. За първи път го чувам това. Но за един възрастен човек тези деца като пораснат, които са влезли до такава степен в бързо сменящи се шортове, тикток клипчета, аз не знам по какъв начин те изобщо ще могат да построяват логически конструкции за да мислят. И за мен това е най-страшното, как да се предпазят децата, защото те ако бъдат въведени така в този дигитален свят, защото това е нерационен поток, аз не смятам, че има тежък голям заговор за да промием до край детските съзнания през дигитализацията. Смятам, че просто има такива политически идеологии абсолютно навсякъде, било то и в Русия, и в САЩ, и в Германия, и в Северна Корея, които и в Китай използват това нещо, за да вменят нещо на тези деца постепенно, но то не е създадено с тази цел. То просто е развитието на техниката, което е докарало до тук и инструмента се използва. Как да запазим критичното мислене на подрастващите за мен е много, много сложен проблем. Много бърза вметка, защото ми изникнаха две видеа от интернет от детски градини. Едната в а, а, Великата Руска Федерация, другата в Канада, ли беше САЩ, ли вече забравих в а, тази в САЩ. А, беше един супер лъчезарен господин. Да, облечен в Дага или по някакъв малко по-екстравагантен начин, без някаква голота, но очевидно, си беше а, така с послание към малките дечица да уважават различния. Не знам вече какво се случва вътре в градината и какво точно им се обяснява на тези деца. Аз изпомням видеото. И от другата страна, видеото <съща> от детска градина в Руската федерация, където маршируват на един военен марш и гледаш едни дечица по 5-6 годишни, как носят едни картонени танкове със себе си и така, като Фред Флинстоун, вървят с тях. Просто беше такъв сюрреализъм, че няма накъде. Общо взето, наистина. М в тази възраст определено се създават някакви ценности в, в хората. И ам, всъщност. Дори забравих ти какво говорише, защото още ми е пред очите това, което а, ти разказах тук що с Станка и как това детенция върви като Фред Флинстон. Има и такива видеа в Русия. Деца от детската градина ги изкарват на снега и, и ги карат да се търкалят там и излизат сега. Това го подкрепям. Доста, защото все пак правя Вимхов метода. Това го правят и в скандинавските страни. Къпеше с студена вода. Да, года. за излагането на студ. Да, това със сигурност работи за така, кон... тялото да бъде вкарано в кондиция. Най-вероятно. В контекста на това, че споменавам отново Руската федерация, тази любима моя тема, ти си бил... Едит... ти си голям русофил, се оказа. Всъщност съм, понеже съм бил в руско училище. Седем години съм учил руски язик, харесвам руски язик, с тебе сме били в надпис, учили сме два семестъра руска литература, слушам Игор Крит често. Има много неща, които харесвам, но презирам Кремъл. И това си е вече на едно по-друго ниво в съзнанието ми. Та, ти си бил месец в Русия преди няколко години и имаш свой собствен пътепис от там. Mm, да. Разкажи малко повече за това. Как се случи? Защо прояви такъв интерес към тази територия, да я разгледаш отблизо? Даде ли ти някой възможност или ти самосиндикално реши да изследваш тази територия? Беше само синдикално решение, но беше продукту, продиктувано и до голяма степен от а, тогава моята приятелка, която е рускиня. Трябва да кажем, че тя обаче а, като цяло още от когато се запознахме ми каза, че не харесва Путин и като... има не много добро отношение към Русия. Въпреки разбира се цялата култура, защото редовно е ходила там на балет, на театър, там театър и балет са на много високо ниво въпреки всичко, аз ходих на театрални постановки, не може да се сравни с това. Тук, дори, дори с това в Германия, те просто държат такава традиция. Толкова е... А бил ли си на West End в Лондон? Patreon, Revolut, PayPal, YouTube бутона Thanks и YouTube бутона Join са начините по които можете да подкрепите това, което слушате и гледате, за да може то да е финансово свободно и устойчиво и аз да спра да правя тик-ток битки. Да, истина е, в момента правя TikTok битки само и само да вържа двата края и да си платя на монтажиста. Така че смело напред, знаете начините за дарение вече. Дайте едно рамо да сме живи и здрави. Благодаря ви хора. Да, седем спектакъла съм гледал. Гледах Матилда, тогава имаше за 2013 топ награда, топ хет мюзикалите. Много добри неща гледах. Невероятни изпълнители са в Лондон. Технически са съвършени до виртуозност, но ми липсва духа. Някакси като гледах в Русия Чехов, усещам Чехов. Усещам този дух, който те си запазили. Просто руснаците, били те промити или не, носят една много голяма дълбочина, която според мен тежи им пред, те, те, имат такава тежест. Примерно затова руското пиянство е тежко. Има хора, които пият по-малко от руснаците, но те като се напият, има по един филм а, незавършена пиеса за механично пияно. Просто първо много весело и след това пада надолу тази руска тежест на степта. Това се чувства по-плътно е, като че ли. Може би не е толкова технически виртуозно. Единият спектакъл в Лондон, който гледах, пишеше, че милиони и половина паунда е само декора. Скандална цифра. Но, но просто актьорите ми се струваха по-добри. По Може да е и заради школата, по която се учат. Да, вероятно, нали? Там Станиславски знаем за това нещо. Но а, им, им, откъде тръгна темата нещо? Тръгна, другого, понеже да ми стана любопитно а, къде беше в а, Този защо? едномесечен защо престой в Русия, в Русия? Да, да, през кои е, бяг места приговарях. Галерите, основно в Москва и в Петербург. Тоест аз нямам голямо наблюдение от другото. Наблюденията ми от там са. Повече добри бих казал. Въпреки, е, че... Центъра ясно на Москва е това. си е... Да. Да. Право ти пада, че нет. Там, там Московския университет и всичко много добре е направено. Много е чисто. Сега има руснаци пак с такъв тип менталитет, който си е като нашинския. Малко такова, едно славянско понякога. Да Скуп... се скарат. Да... Скватинг славс. Имаме так... Има такова нещо и там, разбира се. Но определено ми направи добро впечатление. Аз прекарах 10 дена в ермитажа ходих да гледам репин в Москва, Пушкинския музей. То си беше общо взето културно пътешествие и това има много голяма разлика. Но сега като казах, може би да довърша тази тема, все пак за жена ми, че тя рускина, защото я почнах. Обикновено гледам да не го казвам това, защото не, но не е тук много... се отпусна. Но тук се отпуснах и си говоря свободно. Виж какъв друг проблем има както има за едните, така има и проблеми за другите. Аз ти казах, че жена ми не иска да живее в Русия, тя има много повече критики към кремовския режим. Да кажем, отколкото мен, дори ние понякога спорим за това. И излиза, че в крайна сметка в моето семейство... <сък> ти си руснака. Или аз съм по-руски настроения, да кажем, отколкото жена ми, но аз винаги гледам всичко да варира в градуси. Гледам никога да не се идеологизирам в една гледна точка, а да показвам повече альтернативи, поне на собственото си съзнание, т.е. да си саморепрезентирам, ако ще повече гледни точки. За да, просто за да мога да правя връзки. И тук сега на нея бяха закрили банковата сметка. И с други руснаци говорим и им закриват банковата сметка. На едно място тя тръгна сега да, да работим към един сайт епицентър, където се превеждат на английски статии с изкуствен интелект и ние да започнем да ги редактираме тези статии. И се разбрахме да започнем с някаква добра заплата, че тя ще бъде наета, ако трябва ние ще работим двамата и така нататък, защото тя се занимава с езици и знае четири езика и това беше добър тип работа за нея. И точно вчера ми звъна тази жена и каза, мъжчетоводителката ми каза, че ние не можем да наемем рускиня тук, защото ще започнат много проверки срещу нас. Все едно тя е някакъв агент на Кремл. И... Каква е компанията? Става дума за епицентър сайта, но има и много други. В, дори в издателски къщи, в които аз работих, те искат... Ема виж епицентъра си по принцип публикуват доста кремоофилско съдържание. То Т за това те малко е, него не го това е бяга. парадокс. Значи те официално говорят едно, въпреки, че епицентър си получават парите от ДПС, няма какво да го крием, това е ясно. Ли? Това не го знае. Еми, видимо е. Преди това са варирали много, а не искам да говоря против тях, защото съм, малко емоционално настроен в момента срещу тях. И ето ти парадокс. Ти, много се правиш, нали? Пускаш руско съдържание за да те да четат, защото много хора искат да четат нещо уж про -руско. и всъщност се руснаците. Ма това е много лицемерно, не, е, не? Лицемерно е, ма той оттам пък идва по-голямата тема за това, ако епицентър е на ДПС, как всъщност ДПС Ето ти още един абсурд. Турско ли е, руско ли е това там? То... Просто е очевидно, че е, са... много е много пластово всичко. Много. Политиката е много мръсна работа. И просто като гледам а, каква върти опашка трябва да бъдеш, сега покрай канала и тия всичките странности, които правя, аз имах от а, няколко партии също предложения да ставам депутати. Слава Богу, че не съм се въвлякал в ти. То е много мръсна ситуация. От друга страна пък, ако всички хора, които са качествени, мислят така, кой ще отиде? Отворихме темата и за гледната точка, тъй като уж, нали се стараем все да слушаме, евентуално и друга гледна точка, защото искаме да има свобода и прочие, но аз съм на мнение, Искрено съм на мнение, че не винаги има друга гледна точка. Да кажем в случая с господин Пеевски. Защото всеки може да каже ми, той и господин Пеевски има друга гледна точка. Той за него си е супер прав, нали знаеш? Той за него сигурно спасява света и той прави добро. Но той си М мисли за парите, мисли си за магнитски, явно му дават повече пари от другата страна сега. М Факт. Това мисълта е. ми е, че по същия начин гледна точка може да има и педофила. Ние не сме длъжни да се съгласим с гледната точка на педофила. И по същата логика, аз не мисля, че винаги има друга гледна точка. И личното ми мнение е, че друга гледна точка няма и за конфликта в Украина. Това е прекалено спорно, защото за мен големия въпрос е не сега каква е гледната точка. И това си го говорих с дори с Николай Михайлов, който за мен е доста обективен. Аз дори го смятам за едва ли не последния ни мадрец, аз ужасно уважавам този човек и наскоро се видяхме, говорихме си в личен разговор и той каза, големия въпрос е ако се разгледа чисто като предистория, само това е сериозното. Единственият човек, който би могъл да отговори на въпроса за вината, защото е очевидно, че Русия е влязла в Украина, това, това стана, каква е предисторията? Имало ли е как да се избегне? Няма ли? Само един човек, който се занимава с този въпрос, може да бъде обективен. Аз не смятам, че съм способен да бъда обективен за това нещо, но е факти, че имаше наистина доста тежки неща от страна на малката група Азов, която се раздува смис... в Русия се говори в медите, че Азов е едва ли не цяла Украина и че са крайни нацисти. Крайни нацисти в Украина със сигурност има, но са някакъв процент от това, което се представя, че са. И наистина имаше и убийства в Донбас, имаше говорили сме и с много хора за това с на ангелите и после има от другата страна конфликта и когато започна да се пролива кръв, винаги в историята на човечеството е било така, че започва да се замъглава човек. Замъглава се. Ето аз го усещам сега, когато има такъв тип сегрегация срещу жена ми, която е в цялост против режима на Кремъл, че аз започвам да, да се ядосвам и първата ми емоционална реакция е да си кажа, ах, тези антипотинисти, което е емоционална реакция на първично ниво и ако не разсъждавам. Спокойно мога да започна да пропагандирам политиката на Дугин, само защото съм я на еди. кой си. Но може, да да е, може да кажеш и ах този Путин, защото заради Путин всъщност всичко това се случва с тази сегрегация. Въпросът е със създаването на вражески образ. Ето как а, заговорихме за тези големи, например, капиталистически компании в западния свят и кой, когато дойде финансовата криза, спаси политическите компании? Държавата. Значи идеята на турбокапитализма е да раздържави и всичко да стане частно, обаче винаги вината поема държавата. Вин... Държавата бавачка, така на английски се казва Nanny State. Буквално държавата бавачка. И когато няма кой да поеме отговорност, в един момент се появява Путин, който става злината за абсолютно всички проблеми в света, което по принцип е невъзможно. Няма как той да е виновен за всичко, което се случва има нещо, което е станало преди това, най-вероятно не е взел то еднолично решението, най-вероятно има много хора около него, най-вероятно е имало предистория, която го е завела. Аз не съм нито толкова навътре в а, чисто геополитически исторически случките в Украина от след 90-та, както са нарязани атомните бомби там и всичко, което се е случило, за да мога да кажа категорично, че, няма, че има една гледна точка. Просто не смятам, че може да има една гледна точка. Може би аз имам гледната точка на цивилизацията и отричам всичко, което се бие и бори всячески с нея. Защото кое е цивилизацията Цивилизацията да. е да кажем да гърмиш мостове, както в случая на Украина, а не детски болници. Понеже случът от преди три дни е фрапиращ. Добре, случът, е който от Украина много, много. взривиха в Крим в Севастопол, буквално, където е много близо, където бабата на жена ми има къща до Севастопол, на плажа украинска ракета също избиха деца и хора. Същото нещо се случи. И в двете места се говори, че е отклонено удара или не знам си какво и започват да замаскират. И от двете страни е отвратително. Не, не мога да кажа, радикално има само една гледна точка. Значи и от, и от украинска страна са паднали американски ракети, които са избили невинни хора на плажа. Просто е много е, комплексна ти ситуация. Кажа. Да бе, то е такова. То е такова, ама нали знаеш, винаги... То, то е, точно като интервюто на Путин при тъкър Карлсон. Винаги може да стигнем накрая до големия зрив. И така, ама да, ама преди това на принципа, кой започна първи. Ама преди това, даде, да, ама преди това, ама през 2000 еди коя си, ама през 861 когато Киевска Рус, не знам си какво, и така можем да стигнем дори с един стабилен латабалтизъм до големия зрив. Мен това ме дразни. Разбирам го това, но когато кажеш цивилизация, все едно отричаш, че в Русия има цивилизация, а все пак културата, театъра, балета, литература, тя е останала там. Тя не е изчезнала, не се е О, да, има много културни деци, които са застанали срещу Путин. Но има и страшно много културни деци, които застават срещу идеологическите принципи на Запада. Аз съм доста против стигматизирането на руската култура и не трябва. Тя трябва да е над политиката. По никакъв начин да не се м... неглижира, да не се игнорира само защото идва от тази държава. Другата гледна точка е, че ам... Това много го обичам също. Руската литература и този трагизъм в нея е толкова велик и толкова талантлив, именно защото е в р руската реалност. Тоест, тези божествени произведения няма как да се създадат в Европа, защото просто европейците не живеят по толкова отвратителен начин. Геният на Достоевски се състои, как Бердяев го казва, това точно в такива едни Апокалиптични течения. Това се нарича есхатология, след едно наука за края на света и ти. Имаш това чувство, непрекъснато, че нещо свършва. И имам чувство, че ако може и да е така, не знам, но наистина може би руският човек Масов, ако няма чувството, че нещо крайно се случва, че, че има нещо, което може да доведе до край, той се отпуска и. и и залинява, за... просто се разпилява. Дори исторически погледнато, всичките големи растежи на Русия са някакъв вид реакция на нещо външно. Може би защото руснаците тръгват да реагират, като си казват, ето, а, сега значи трябва да се консолидираме и да се стегнем и да направим нещо, защото свършва света. Не знам дали това е така, но допускам, че може да има такова нещо в руския човек. Загледах няколко видеа в канала ти, дори вадих някакви отрезки и трябва да ти кажа, че нещо май не, не ми е много интересно да ти ги пускам, но ще ти ги а, предам нали, с няколко думи. Имаше неща, с които се съгласих, с които не се. Направи ми особено впечатление момент от твоята YouTube кариера, в който ти пускаш видео от паметника на съветската армия, където съответно критикуваш неговия демонтаж, а, ще се радвам да се аргументираш малко повече в а, този казус, защото определено за мен тук имаме доста сериозно разминаване. И въобще, нека да чуя твоята представа за съхранението на историята, на историческата истина включително и прочие. В това YouTube видео за мен в последствие като го гледах, ми се стори малко пре театрализирано. Да, но аз съм правил същите неща Ти, в началото знаеш, на YouTube в кариерата имаме си. Имаме опит, някак там много по-чувствено излезе, колкото исках. <сък> по принцип, а да. Идеята беше наистина да кажа, че според мен премахването на този паметник всъщност е опит да се заличи нещо историческо. Защото първо, че това е един паметник, който колкото и да е направен от творци и то от големи творци и трябва да се запази архитектурно-пространствения му облик. Но това, което аз бих направил, ако бях на власт, ти ще кажеш сигурно, че това е много лошо, но ще видим, ако ме изберат един ден, след 20 години, ще мо сме политическа опозиция. Това разбира се в рамките на шегата. Всичките тези паметници, Бузлуджа, има толкова много големи комунистически паметници, които наистина изглеждат такива мастодонско епични, стоманено бетонни тежки структури. Един луна парк да се направи и с тях. Човек. Да се оставят, но да се направят едни туристически гидове и ако ще тия гидове да обясняват колко е лош бил комунизма, ще се разпукат от Европа от всякъде от света да идват, за да посетят Бузлуджа и къде ли не. Е, сега ходих до, а, до и малко следих Тиман, Язовир Искър. И там, малко като се свие в, в страни, в дясно, казаха ми, тук има някакъв паметник. Няма нищо, няма табела, няма нищо. Качваш се. То е една импозантна структура. Едно кръгло кълбо отгоре. Тези страшни мраморно-гранитени лица то е интересно да се гледа, да идват хората, да се направи един туризъм по тия комунистически паметници, пък каквото искаш говори. Знаеш колко пари може да се направят от това нещо? Защо трябва да се демонтира и да се остава да се разрушава? Това е глупава политика според мен. То просто те не го и направиха като хората. А, те го направиха в В смисъл просто направиха го супер селски а, и към днешна дата, 7-8 месеца по-късно, какво има там, нищо няма. Няма и да угради. има скоро. Едни огради. Малко, цялата ни работа така. Просто и аз си се ядосвам. Иначе с огромен интерес отидох в а, музея на социалистическото изкуство. Дори бях още студент в Надвис и наистина беше супер любопитно. И аз съм за нещо подобно да се развие. Тоест това, което ти казваш е реално погледнато точно тези паметници да придобият вид на музеи, Mm, да, точно така, на музей. Или да кажем хубаво да го махнат този паметник, но да го махнат първо едно, както ти казваш, качествено, да са предвидени пари за цялото това нещо, да се изработи някъде, да се направи в някакъв парк, т.е. с много пари, аналогично, с всичките малки паметничета от страни, т.е. да се запази този архитектурно-пространствен облик и да може да се ходи там. Който иска да си се кланя на комунизма, си ходи там, нали? който иска да отиде да го види, просто да си спомни какво е било, а на мястото на този паметник да насложат, например, ма, това в рамките на няколко месеца и да е предварително изработено. Паметник на Кирил и Методи, със същата височина, по същия начин. Ако има нещо такова, да го режат и да го махат, да го преместят, да го престроят и да сложат един друг паметник. Ама те са македонци, как така ще им слагаме паметник? Не, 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 би, не бива. Добре, да кажем на другия македонец, гот се дел, че да стане по-голям проблема тогава. Дипломатичен скандал да стане. Да. Е по-добре, отколкото той е свой Жайфелова кула и Колизелова и то в Скопия в центъра е така бутафория. Отвратително е. е. Отвратително е. Просто това е сигурно най-грозният град, в който съм бил. Пълен Дисниленд. И само 100 метра след тези импозантни паметници е буклуци, ти казвам, бедни хора, клошари, само 100 метра след тези паметници. Брутално е. Жена ми има една реплика, която не би ми хрумнала никога и каза, че нали, българите се гордеят със своята история. Има много големи преувеличения. Ето виж, примерно има един Иван Тренев, който казва, че българите са първите на света и той толкова... е страшно популярен в момента. И жена ми, като бяхме там и когато някой друг каза за Македония, че македонците така, че са македонци, а не българи, тя каза, точно заради този менталитет това доказва, че те са българи. Абсолютно си прав. Те са бетер българи даже. Да, смисъл, те, са, те, са на квадрат. те са баш българите. Това, що го имаме, толкова ни е важно. Абе, много си бях харесал романа на Георги Господинов. За време обежище. А, време обежище, да, да, който спечели Букър. А, не толкова, ако трябва да съм честен целия от него, защото го прочетох внимателно и имаше пасажи, които ми бяха скучни, но най-ми харесаха моментите, в които той описваше м тези възстановки, тези митинги на хора, които живеят в различни времеви периоди. То това е цялата концепция. Чел ли си? Да, да, как се прави референдум за различни държави? Аз знам, аз се познавам дори с господин. Може би преди да тръгна да правя канала. Имате се снимка, дори да сега ми изникна в съзнанието. А, той като цяло хваща също една идея, която е много важна, и се говори от всички независимо от а, мнението, политическата перспектива и държавата. Може би в Китай да не се говори за това, за дефицит на бъдеще. Но това, това разбира се е много стара. Тема още. Пример, Елият в ЕНОСЕ, традиция, индивидуален талант от преди над 100 години вече, говори за тези неща. Но днес наистина се чувства това нещо. Просто какво може да бъде бъдещето при положение, че всички имат някаква идея, че всичко ще се срине? Как може да се промени? И това е в. Във... къде можем да си представим? Липсват ни визионери. Наистина, аз не съм прочел на нито едно място какво може да се направи. И дори тези така, както ти казваш, кремовски идеолози и по-крайните като Дугин, цялата му идея е ние се борим, отрицавайки всичко, което е. Защо? Защото има дефицит на бъдеще. А какво ще е бъдещето? Ще видим. Тоест, трябва да от всякъде, просто и около американски такива хора, около Тръмп и около Байден, става дума за това нещо и за той е способен господинов да напива такива много актуални жилки, въпреки че аз не съм съгласен с политическите му позиции а, днешни и мисля, че малко или много все пак Букър изтрега в Италия това са много големи награди ако той не беше постоянен в тези политически позиции, може би нямаше да вземе тези награди, но пък и това се търси също така но той е способен а да ти напиха... го изкара като победителя от Украина на евровизия малко човек. Е, не, не искам да не искам да изпадам в някакви крайности. Аз като аз го уважавам наистина, но. А... Защо има... толкова... Добре, просто да. способен е да, да почувства някакъв на нещо и той на бъдеще. Способен е да хване такива буквално моменти, които могат да се случат. В него има наистина нещо визионерско. Той буквално като описа тия неща около паметника, след това се случиха. За мен е гений. И много сериозно се замислям, защо толкова много хора го презират, особено от Кремълския кръг. А той никога не си е позволил да ги атакува нито поименно, нито директно. Просто умее точно с три думи да назове точните неща, точно така както са. Както с това прословото негово тристише патриотизмът им татуиран, ножовете им браснарски, свободата им смърт. Само за това нещо, го разсипаха този човек. Е, това беше покрай случая с Дебора и това е съвсем разбираемо, но за мен това е от големия враг на България, внедрената Чалга култура и нейния абсурд, че тя се отстоява като нещо самостоятелно и точно Чалга патриотизма, който казва, нали, аз съм големия патриот, много обичам България, татуирам си и България на три морета а също време с това слушам чалга, което е внедрена ориенталска пропаганда. За мен си е чисто турска музика, просто която паразитира върху националната ни традиционна музика и култура. И практически това е парадокс. Ти слушаш чалга и се бориш с турците, Слушайки музиката, която... Защо? Брат за брата и е, кючека гърми. Про... Именно, това е наистина пагубно за нашия Много ти маталитет. благодаря, много ти благодаря, че сам а, достигна до, до тези изречения. Някакси въобще дори не разчитах да се сетиш ти за тях, но просто разговора тръгна там. Тъй като внимателно изгледах едно от твое видео за... А видеото на Цанов преди година с Дебора и как наистина може би само аз и ти и още единици от обществото уловихме този популизъм в този YouTube Creator по такъв начин да направи едно послание, че чалгата няма нищо общо и накрая на видеото той да сбъдне а, мечтата на това момиче да пее на тази сцена и това е наистина тотален парадокс аз съм също много крайен в тази посока. За мен причалгата също няма гледна точка. За мен това е нещо, което е донесло само вреди и беди. И може би така сме възпитани. В крайна сметка сме от един университет. Това е много голям проблем и не знам как може да се премахне. Аз поняк, примерно, отивам на някоя детска площадка, сега зависи къде да е. Бяхме в Ихтиман, може би там е повече, не знам, но Сина ми тръгва нещо да си играе да прави, изведнъж ни момичета отстрани, деца си пускат една чалга и почват да се ги обечат там. И аз си викам, как, как мога да го спася от това? Как мога да го извада, освен да му давам пример в къщи? Защото нали, децата се учат чрез подражание. Ако ти седиш с телефона в къщи и гледаш телефона и му кажеш на детето не гледай телефона, ми, той ще гледа телефона, естествено. Защото вижда, че ти го правиш. Затова ако седиш и четеш, Моя син непрекъснато сяда някъде, той е много смешен, на година и 10 месеца е сега, сяда и казва, четем. Изима взима някаква книга и се имитира. Тоест, естествено, че нищо не чете, но казва, четем. Защото това вижда и от мен и от майка му. Защото вие четете. Точно заради това и ако, за това, ако вкъщи не се слуша чалга, се надявам, че въпреки, че той винаги има и бунта срещу бащата, той в един момент трябва да се отдели. Надявам се, че неговия бунт срещу бащата няма да е по посока чалга. Това ми напомни и на TikTok-фида ми, който гледам все по-често, защото аз ти споменах преди да пуснем камерите. Вече съм на полето на TikTok-битките, което е най-големия абсурд, който ми се е случвал някога в живота и не знам дори колко ще продължа да го правя. За сега имам три включвания. Това е една паралелна реалност, в която наистина чалгата доминира. Ма като ти казвам. Понеже то е така устроено, че всеки човек си пуска камерата и се среща с някакви други рандоми, наистина всеки втори лайф е с безния кючек. С момиченца 07, които пушат iCos и те се крият, защото TikTok ще ги цензурира. Виждаш как отиват от едната страна, дърпат нещо и после се връщат пред камера и на заден фон гърмят тези ценности. Така че това е истинската реалност. Ето сега, като малко по-рано ти споменах за това момче, което е троен републикански шампион по шах, баща му и майка му идват на април всяко лято с него за по-2-3 месеца и баща му казва, той е единствения в класа му, който няма тикток. Единствения. Само един. От 20 и няколко човек. Тоест това е невероятен паразит от тази гледна точка. Просто, ако това е доминиращата култура в тикток и... Тикток е навсякъде сред децата, как да ги спреш? Ето това е и проблем с дигиталното, за който си струва да се говори. И е добре да се правят общности в детски градини, в училища, да не им се дават телефоните на децата, дори в междучасия. Има на такива места, се правят някакви консенсуси и веднага родителите се оплакват, да, нема другите родители, дават телефона на децата. То просто е много по-лесно. Ти му даваш телефона Ето и то млъква. И млъква. Е, те занимава. Да, вместо тира да се занимаваш с него, това е много по-трудно, много по-отговорно. Това е и проблема с много свободното, много дигиталното, свръхдемократичното, да кажем от тази гледна точка, да си каквото да си правкаш искаш, просто то те завлича в зависимост, а не в отговорност. Тук имаме доста единомислие. Обръщам внимание отново на твоя канал Рационална Съпротива и нашият разговор, който върви прекрасно, като виждаме в същото време, че имаме и моменти, в които се разминаваме. Ти обаче рядко се разминаваш с е, твоите гости в е, своя канал Рационална съпротива. ме, ако бъркам, но в 90, може би 9% от случаите, предимно твоите гости, не са про-западно ориентирани хора, а изцяло кремалофило. Не съм всичко кремалофилоподобни, както казваш, не съм. Изобщо съгласен с всичко, което всеки един от тях казва. Няма най-вероятно видео и най-вероятно няма разговор, в който да има гост, който да каже нещо и аз да съм напълно съгласен с него. Сигурен съм, че има. Но просто не влизам в спорове, доколкото допускам, че мога да оставя една альтернативна гледна точка да се разгръща и да си живее собствения живот. Защото като си кажа при теб също. Гостите са до голяма степен част, няма да кажат а, нещо против а, нещо, което ще се говори и страби в мейнстрим медиите. Ти също търсиш альтернативи на тези мейнстрим медии. И за това нямам спонсор. Просто <laughs> моята альтернатива е друга и аз им давам думата. Тези хора никога няма да ги поканят по основните телевизии и аз им давам възможност да говорят. Това не значи, че аз съм радикален кремалофил, но и не значи, че. Много ще се радвам, някой като каже, е, еди, какво си за кремълското джудже. Някак опитвам се да лично за себе си да мога да съм отворен към възможно най-много гледни точки, просто канала има малко по-различна насоченост. Ами, ли си струва, че тази твоя насоченост носи едно спокойствие лично, твое а, в а, небитието на интернета, имайки предвид, че аз съм сигурно единствения, плюс разбира се много уважаемия Любожечев, или хайде, аре, моля ти си, Асен Генов, но общо взето да сме по-малко от пет души, които говорят толкова сериозно за нещата, които вярват и те са със сигурност в посока западна цивилизация, как ние сме постоянен обект на кибератаки. Без преувеличения. Имам толкова радикални примери от фейсбук страницата си, от YouTube канала си. Това са толкова десетки Профили, които ме атакуват, наричат ме подлога, виждаш, че то дори няма собствена снимка. Ти изложен ли си на нещо подобно? Да, редовно. Примерно в страницата на Рационално съпротива, докато повече влизах там, защото сега във Фейсбук имам проблем. Не мога да влизам, чувствам се искрено зле. И влизам само колкото да пусна линк, че имам видео буквално. То ми дава да го пусна едновременно на страницата и в моя профил. И това ми е съприкосновението с Фейсбук веднъж седмично. Но преди на страницата имаше такива странни профили, които се появяваха и пускаха някакви снимки на руски туалетни, е, такива неща, които очевидно също бяха тролове. Явно е, явно има и от двете страни подобно нещо. Не, видимо е, такива дори с профили, които Путин е задраскан или профили на някаква пишеватенка и така нататък. Тоест, дори се изкарва много по-крайно това, отколкото аз мисля, че изобщо е при мен. Това е много интересна и дълга тема. Аз допускам, че може да има наистина такива неща. Въпросът е че ако сравняваме Оръжията на двете страни, ако си направим една въображаема стена, която минава така през България. Ето е тук. И че дай, да, че ние сме едно бойно побе, е, поле на, на хибридни атаки. Аз все пак съм убеден, че от нашата източна страна атаките са много по-целенасочени. В крайна сметка, ние сме били дълги години в този кръг на влияние и в момента най-после започваме лека-полека лека да се отделяме и на принципа на Украина, някои хора не могат и не искат да го позволят. И очевидно има и от другата страна, но ситуацията е такава, че може би хибридната атака е компенсация за физически политическите присъстващи лица. Значи, от тук, когато има американското посолство, когато всеки имаше, нали, страшно много видеа, отиват там, говорят, връщат се от доста политически партии, отиват на посещение. Тук не можеш да отиде, може да отидеш на посещение при Митрофанова, но не е също. До Митрофанова е някаква единица тук, нали? Експулсираха 70 руски дипломати и така нататък. Т.е. тук имаш директно влияние, когато стане дума за посолството, което е тук, за това кой какво диктува, за това кое се налага от Брюксел като ценностна система, защото политиката на Брюксел е доста катастрофална в момента. Аз го казвам като да кажем европофил, но смятам, че Европейския съюз върви в самоубийства на посок. За съжаление, това оказвам си искрено съжаление. До някъде но, си прав, да. Но това са физически присъстващи политики тук, които са напълно а, легитимирани и легални да се случват. И може би ако има хибридна атака за такива тролски фабрики, които казваш, това е един вид компенсация за неприсъствеността, невъзможността то да се прави директно тук, защото това оказва и макиявели в своята книга Владетелят, че един владетел трябва, когато завладее една територия, да отиде на място, защото тогава той е много по-силен и ще може много повече подчинените около нея да, да ги събере. Може би това е някакъв отчаян опит. Боже ми ли, гърми ми главата, трябва да ти кажа. Наистина, толкова е многопластово всичко и от и... толкова места можеш да заходиш тези теми. Можеш, аз сега като заговорих за Макиавели ми хрумна, че той дава примери с Римската империя и как тя е правила следното нещо. Преди да превземе една територия, праща свои дипломати, посланници, проучва, вижда, започва да подкупва, изработва си изобщо свои структури на мястото и след това като влезе армията, то просто става така, защото ти вече имаш изградена пирамида, кой е какво да управлява. И по подобен начин са правили и СССР преди, и Европейския съюз сега. И тук, виж какъв сблъсък става огромен, тъй като страшно много посткомунисти станаха олигарси 90-те години всички тези тежки мафиотски престрелки са за власт, за влияние, но те това са деца на комунисти, много често. И когато имаш ти едно такова скрито управление, което е с комунизма, Европейския съюз практически е почти неспособен така да изкорени цялото това управление, за да наложи своята гледна точка. Тук и затова в България е наистина огромен сблъсъка между тези две гледни точки, защото и, и от двете места има задколисни течения, които работят две противоположни посоки. Но и все пак да не ги приравняваме, защото много често се прави тази съпоставка от хора очевидно некомпетентни. А, то сега като едно време европейския, точно като Съветския съюз. Друг път, само земи химнани отлично знаеш какъв ни е бил химна преди 40 години, и какъв куплет е имало в него, как Москва е с нас в мир и в бой и партия Велика води нашия победен строй. Бога ми, това представяше си в момента да ни го сложат в химна. Да пеем дружно, братя българи, с нас Брюксел е в мир и в бой. Пълен абсурд еднаквостта е във възприятието на хората. Значи това, което казваш е патетично и за мен е нелепо смешно е да пеем това нещо. И изобщо тези чавдарски патетики, наистина аз мисля, че не бих го понесал. Имам късмет, че съм роден след това. Но възприятието на хората е същото. Те гледат телевизора, и казват, соца е лош, аз не вярвам на тия комунисти. Партията казва едно, обаче хората не го вярват и вкъщи на масата си говорят друго. В момента по телевизията всичко, което се спуска, хо... казва се едно, една гледна точка, един медиен дискурс, хората вкъщи среди го гледат и си говорят друго. И не му вярват. Просто има самото възприятие подобно. Не, че са аналогията не може да се направи толкова чиста. Времето е различно, технологията е различна, информацията е различна, идеологията ако ще е различна, защото е видимо, че и Брюксъл има своя идеология. Няма как да няма и да държиш един толкова голям континент. Безспорно, да, да, да. Да, няма спор. За това и се опитват да премахнат националните държави като силова единица да бъде федерализирана Европа, защото тя би била много по-лесно контролируема по този начин но и пък ще бъдем доста по-свободни? Вероятно, но пък е допустимо, ако всички тези държави бъдат федерализирани. Едното лошо е, че се отмахват националните култури. Те просто не винаги успяват да се интегрират, нещо, което е важно. И второто е, че след това, като имаш контрол над всичко, ти можеш да го направиш с идеята всички да са много свободни, но вече имаш всички средства да ги затвориш. Защото имаш контрол на всякъде. Как ще ги затвориш, ако всички граници са отворени и Защо... без лична карта и паспорт да. отиваш в цяла Европа? Добре, отворени са границите, но кое е друго? Цяла Русия е отворена. Русия е по-голяма от Европа, ти можеш да си пътуваш цяла Русия също. Кой ще ходи по стъпта там? Много ми е интересно кой ще предпочите Владивосток пред Виена, но. Да. Знам ли? В Виена може... има доста в момента проблеми с мигранти. Не случайно избират ФПУ в Австрия, партията на Хервард Кикъл. Да. Побърквам се за тези проблеми с мигранти, защото точно защото и аз наистина съм европеец до мозъка на костите си и искам този континент да просперира и аз се късам от така, тези проблеми, които са видни и с Радан Кънев на същия стол, който ти в момента на който си седнал съм говорил много за тези гета. В а, Скандинавия, където те вече дори абсолютно не говорят никакъв език, освен арабски. Там полиция не може да припари, да припари вече. Шведите са ужасно притеснени. Те смятат, че си развалиха благоденствието на държавата заради миграцията. И открито се говори за това. Та в контекста на предишната тема, тъй като в момента има очевидно някакви хубави неща, които ни предстоят. От моя гледна точка. Това са участието ни в еврозоната, в Шенген. Ти каниш в своя канал хора, които пък подкрепят именно обратната логика, как ние не трябва да приемаме еврото. Ти заставаш ли за едно подобно съждение? За еврото по-скоро да. Смятам, че изобщо не сме готови за да влезем в еврозоната. За Шенген не. Мисля, че трябва да влезем в Шенген. Мисля, че Шенген е едно пространство, което действително поне ще направи... Това е едно от хубавите неща на Европа. Както, например... Не на Европа, извинявай, на Европейския съюз. Пак трябва да... Не мисля, че трябва да се приравняват тези две неща. Еразъм е хубава част от Европейския съюз. Има много, много хубави програми и неща, които Европейския съюз са прави и са качествени. И Шенген е едно от тях. Но България, мисля, че не е готова за еврозоната. И много държави не са. Ето защо Польша, защо... Дания, защо? Много, много държави не влизат в еврозоната. Има причина за това. То ние сме толкова финансово отдалечени, нали? Че, в смисъл, не можем да дадем меродавно мнение. Нито аз, нито ти. На първо място да, не, съм сме да. Абсолютно. Да, аз просто разсъждавам чисто лъжки най-простичко. Дори да вземеш това, как ти няма да губиш пари, когато отидеш в Ченджа, да трябва да обменяш евра, за да пътуваш до Европа. Но Ми в Харватия мислиш... инфлацията е много голяма. В Харватия те се опитват сега изкуствено да я супресират, но аз познавам харвати, които в началото казваха не, не влизайте изобщо в еврозоната, защото им се отвои инфлацията първите месеци. Сега има някакво туширане, но като се... Да, естествено, че при превалутирането губиш пари. Но има и такъв проблем, че ако в крайна сметка едно нещо ти струва да кажем 90 стотинки и влезе еврото и то или да речем 90 евроцента трябва да струва, защото струва лев 80, а те го направят 1 евро. Така има изкуствено завишаване на инфлацията. Кой ти бъкши? каза, че ще стане изкуствено завишаване? Ами така става в, на всички места, където влиза еврото. И, и аз Хората го... Хората си добавят Става нещо... дума за мисъл, чисто менталитетно дори. Като отивам сега в Кипър, там има евро. И аз си купувам нещо за 4 евро и не го мисля за това, че 8 лева. Им чувство, че давам по-малко пари. И това чувство ще го имат хората, че дават по-малко пари, а те ще дават всъщност повече пари. И заради това има Те, не, едно... те дават същите има пари, един... не дават повече. Те дават да, същите. Но ще имат чувството, че дават по-малко пари, което ще ги кара да потребяват повече, което много по-бързо ще накара, примерно, като отидеш в един ресторант, бакшиш ти няма да е 10, примерно, вместо да дадеш 7 лева бакшиш, да дадеш 10 евро бакшиш. Просто. Под така стана в Харватия. Сега аз ти казвам, аз само съм превеждал книги на економическа тематика, не съм економист, но има и такъв процент, част от какъв е стандарта на живот. И обик... И каква е средната заплата? И за България това е много, много под критерия за влизане в еврозоната. И смятам, че ако влезем в еврозоната, наистина ще имаме много повече финансови проблеми, отколкото имаме сега. Ние така и така сме вързани към валутния борт. Точно това ще я ти кажа. Откъде ще дойдат финансовите проблеми? От нашата ниска финансова култура, когато отидем на а, кръчма и си кажем, а, това 4 евро, никакъв бакшиш. Това не е малко. Едно от нещата. Не го вярвам. В смисъл това е прекалено несериозна причина, поради която ние да откажем да, да влезем в едината европейска валута. Както казах, превалутирането ще отпадне като пречещо обстоятелство. 100% за мен Чисто лейски. Отново ще се повишат инвестициите. Няма логика да не се повишат. Когато имаме валутата е на Испания, пазара, Германия. Е в евро дори, примерно, имотния пазар си се води в евро. Но в крайна сметка някои от сделките пак стават в левове. Но все още имаш някакъв тип независимост. Защо според те повече от половината държави в, в ЕСА не влизат в еврозоната? Всъщност, кой не е в еврозоната? Трябва Аз мисля, да. Мисля, че всички са. не, не. Много държави. Ние, Румъния и кой друг? Полша, не е Унгария, не е от скандинавските държави, някои не са. Да, не, така е не, не, съм сигурен, но са много. И има някаква причина за това. Но пък само ние и Румъния не сме в Шенген. Това е вече със сигурност. Да, а аз смятам, че трябва да бъдем. И мисля, че даже малко се гаврат с нас. Това, което направих Австрия и Холандия, беше глупаво да не ни пуснат в Шенген. Те какво се притесняват от миграционен поток или не знам от какво се притесняват. Това е вътрешно политически казус там. искат да. да си напомнят. Ако своите ние имахме проценти. един политик с гръбнак, щяхме да им спрем гъста през Турция или нещо щяхме да направим и да ги да им кажем вкарвайте ни в Шенген и точка. Ма ние нямаме така. Просто няма. Да, това вече е проблем на политическата ни класа, дава така се изразя. Ти си също и преводач. Как се случиха нещата в тази посока? Не, не е ли изключително трудно да превеждаш литература? И то очевидно не е детски приказки, а много сериозна такава. И ти го правиш от два езика, английски и немски. Да, преведох доста книги и за политическа философия, социология, както казах и от економисти. Тази година не съм превеждал. Преведох седем книги за изток-запад. Но ми стана много интересно, защото в Германия, след като бях редактор в едно списание и изобщо всички неща, с които съм се занимавал с писане, аз затова се познавам и с господинов, давал съм му текстове, имам доста публикации още преди да отида в Германия. Просто на мен в надвис дори така ми се случи, че защитния ми механизъм от този дом на лудостта, защото там, знаеш, какво е хора, ходят, крещят по коридорите, търкалят се, беше да се затвора в библиотеката и на мен ми е приятно ми е да се занимавам. А, ти знаеш, че ясно много чета. Много чета в надпис. Цялата художествена литература прочетох тогава. Наистина, направо се пръснах. И не защото много искам, а защото просто използвах времето. Ти си казах, сега е момента да прочета тези неща. И имаше много хора, не правеха това, но аз си се затворих в библиотеката и доста време. Прекарах да чета и да пиша и колкото и странно много хора да ме възприемат за да много екстровертен, дори от приятелите ми, от старите ми приятели, това ми се стори като някаква част от моя характер интровертен да се затворя в библиотеката, което бих правил до края на живота си. И аз бях тръгнал по този път и това си от канала някак ме отвори. Аз буквално си бях решил, искам да се затворя в библиотеката и край. Да, да чета до края на живота си. Ами ако може, да. Това бих правил, честно казвам. От колко време правиш съдържание в YouTube? М, края на... Мисля, че декември 2021. Не съм сигурен. Ти мисля, че казват. С началото на Не пандемията. Не с началото мия. на пандемията, когато започнаха да, да се опитват да натискат зелените сертификати, които Раде въведе тогава късната есен, може би 2-3 месеца след това. За свободното пътуване или за. Не, не, за как? зеления сертификат. Какво беше това? Аз вече го забравих. изобщо за да влизаш в, сгради и къде ли не е? Okay. Тук в България не А, се за да си това, вакциниран. Това. За това да. ли? Например. Но, и, ти бъди или не бъди, няма значение. Въпросът е, че защо трябва да здравният ти статус да ти определя всичко. При положение, че то дори тогава се оказа, че вакцините не те възпират от това си преносител на вируса, беше му помръчително глупо, според мен. Но, както и да е, тогава Радев го въведе зеления сертификат, защото имаше пак служебно правителство. Поредно. Майко, тогава ли бе човек, смятай? Да, да, отново. Майко. Значи аз съм си почнал канала след началото на серията Служебно правителство. Велико. А, интервюирах един от хората, които преведох Давид Енгелс, той по-късно дойде в България, направих едно интервю на Немски, преведох го и го пуснахме в канала на Изток Запад. И тогава реших да направя свой канал и да пусна видеото там, но първоначалната ми идея беше да бъде само нещо като архив. Ако имам някакви участия, защото бях гостувал при, при Слави, после при Ромахов, реших да си го кача като архив да си ги държа там в YouTube. И след това обаче тръгнах да правя видеа и така стана. А да не би първото да е гръмнало. Е, не помня чак да е гръмнало. Кое е най-гледаното ти видео? Знам ли? Още сега влез и виж. Цъкни на попи. Лиз... А, има, им, има едно а, с, с, Николай Марков, който сега го... Обясни този феномен. 215 000 гледания и то беше нещо... Не беше кой знае какво видео. Звука беше пократителен. Бо, не, тук въобще Но не, не става е дума за звук или за, звуки за светлина. Обясни този феномен, как може такива хора, при мен, аз мога да ги нарека и хора с отсъстващ авторитет, могат да станат толкова вирални и толкова интересни на някакви маси хора. Николай Марков е типичен човек, който би ти говорил неща, да седнеш на маса и в кръчмата, и той, сладки приказки, но така добре, риторически подредени той наистина говори увлекателно и мисля, че хората това, това ги хваща. Освен това има при Карбовски има едно видео, т.е. почти 1 милион гледания. Само разговор, сух разговор, почти 1 милион гледания. Значи, това гледане при него беше. Има и такъв леко конспиративен, да кажем, оттенък. Той казва, примерно, последния път, като го интервюрах, той много започна да си противоречи. Пък ние сме за зелената сделка величие, пък ние сме много за Европа, пък ние много обичаме Русия. Аз като почна да го питам някои неща, това беше малко около месец преди изборите, бих казал, че си противоречеше там доста. Но и, я, и го питам, примерно, кои трима олигарси държат нещо, защото той ми каза за трима олигарси и той каза, няма да го кажа тук, ще го кажа в парламента, но не го каза. Тоест има такива неща, които да държат интереса на хората, но аз не съм го интервюирал толкова много пъти. Прави ми впечатление последното видео, което си качил в канала. Той е с един господин на име Валентин Кардамски, който от... Тоест, заглавията ти си го написал, но той най-вероятно го е казал в интервюто. Европа ще бъде изоставена от САЩ. За 4 дни имаш 50 000 гледания. Да вкарам малко и контекст на моята аудитория. Това е човек, който е водещ в поглед.инфо. По мое мнение е един от сериозните кремовски мегафони у нас. А, всъщност Отчитам това и, че... Има и сайта Критично. Ако го погледнеш, може да ти се стори подобно. Не, не знам. Може би, но да. Но той е по-скоро про настроен. Аз мисля, че хората твърде-твърде много разчитат на Тръмп. Не знам защо. И не мисля, че толкова много трябва да се разчита на Тръмп. Въпросът, който бях приготвил, беше по-скоро към теб, но можем да се отклоним и към Тръмп. Имайки предвид, че този човек е водещ в една... Подчертано партийна телевизия. Вече както, не. Както едно от, време. От известно време не е. А, добре. Но все да, пак там, а... на леви, За левицата ли става дума? Не, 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 не. не Защото става дума какво за. Какво значи подчертано партийна? Подчертано партийна. Поглед им левицата си тръгва от тях. Не, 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 не. не визирам българс... българско присъствие в нея. Партийна на един на Русия, разбирай. Друга партия. Кремълска е, ага. такава. Като дъщерна партия, мислиш, че е на Русия. Отделно. Това е телевизия, в която руският посланник гостува. Това не е малък сигнал. И той при Карбовски гостува. И това, и това си е така. <laughs> и аз и за това си имам също мнение и за този YouTube канал. Въпросът е, че а, до каква степен според теб мнението на един човек, който работи в м, подчертана м, телевизия с подчертана политическа посока е меродавно. Ми да ви. Може да отвориш, например, канала. Мисля, че първият коментар е към линк към телеграм канала на неговия сайт. И да прочетем последната новина, да видим колко про руска е. Предполагам, че самия сайт, защото той само това работи в момента, има вид руска насоченост, но има и някакъв стремеж да бъде обективен, според мен. Ти имаш стремеж да бъдеш обективен. За, За мен вероятно. този канал няма такъв стремеж. Критично. Коя е последната статия? Интересно. Орбан е? предупреди. Ето, пак за Орбан. Ето Смисъл. Орбан. И сега, например, тук вече започва да се разделя мнението. Ето този човек. Мак Грегор описва е... буквално апокалиптичен картина, ако НАТО влезе в открита война с Русия. Ето. Опорки. Шибани опорки са за мен това, Марти. Еми, аз като гледам, например, свободна Европа, често също там има упорки, но и ти гостуваш в свободна Европа. Това пречи ли да си говорим? М не ни пречи. Не ни пречи, но наистина вярвам, че едната страна поне залага на факти. Наред а с прокарването на Това, това не са ли факти? Орбан не се ли видя с Путин? Орбан не се ли видя с Едзинпин? Грегър да. не е ли казал това? Това, а това би... са факти. Може това би, също да... са факти, разбираш ли? А може би трябва да ти пусна мои видеа по темата. Ама не, виж, то. Истината може да се преекспонира и да се напомпа, защото дори критично точка нет, има ли се такива статии, аз съм правил е, сатирично видео за, за техни неща, идва залеза на САЩ, идва новата валута на БРИКС, не знам си какво, не знам си що, новата валута на БРИКС, а, колко минути изкара. А от друга страна пък се говори, идва дефедерализацията на Русия, идва... Нали, Смъртта на Путин, има невероятни настроения в а, глобалния юг, всъщност срещу Брикс и така нататък. Тоест, и, и от двете страни се напомпва. Ти си прав, че се напомпва. Това е вярно, че се напомпва. Но и от двете страни, когато заговорим за Орбан, ето може. Нали? Все едно новина по новина да говорим. Да, Орбан направи това. Европейския съюз притисна ли Орбан да се опита да го санкционира, че е отишъл да говори с Путин? Притисна го. И когато се напише такава новина, е естествено, че в един такъв сайт хората ще реагират негативно и ще цъкат, ще гледат тази новина и ще своите му настроения, ще ги изразяват проруски -про настроени. Но това не е. Ти бъде един. Не, не променя факта, че новината е факт. Mm -hmm. Това е факт. Че, за мен много често това, което цитират, те не са факти. То това е. Какво е казал Магрегър, е факт? Добре, пробвай нещо друго, не знам. Аз в момента съм готов на пълна импровизация да говорим. Прочти някоя новина случайно. Аз търся в момента нещо, което да а, разобличим заедно. Но виж колко време търсиш и не виждаш нещо, което да си кажеш не е факт. Може да е разбера. Не, е, точно. Това естествено. е, че аз не знам дали е факт или не е факт ми да пробваме. Не искам да, да правя някакви умишлени а, спекулации. Истината М, е, брат, да. че аз наистина се дразня, че нямам финансовите средства да разобич... разобличавам тези хора. Независимо от коя медия са. Защото точно това е най-. Ми бич. Е за Фундация Америка от България. Няма ли да ти... Най-големия бич, според мен, на, на века, дезинформацията. Прословата дезинформация. Аз е. само за това говоря в канала така си. Така е, да аз веки. съм съгласен. Аз наистина съм съгласен за дезинформацията. Но тя е и от двете страни. Просто и от двете страни има дезинформация казвам двете страни много условно, защото очевидно е, че света се разделя на две доста, доста големи фракции, което прилича малко на преди Първата световна война. Какво се случва? Надявам се да няма ескалация, но съм песимист. Аз като гледам гласуванията на НАТО, извинявай, не на НАТО, на ООН, относно руската агресия в Украина, ако наистина са две страни, то повярвай ми, страните са целият свят срещу Русия, Северна Корея, Беларус и Еритрея. Това беше преди две години. В и сега да има да същото. Как се изместват? Има други в съвета на ОНЕ хора, които започват много повече да заговарят за идеята за мир. И въпросът, че този мир трябва да се осъществи. Докато не, не, не. От страната... Да има мир. <сък> <сък> Именно. <сък> Добре, но, се, но много често си представят хората, че този мир ще се осъществи, като изгоним Русия от Крим, Луганск и Донецк. Това е практически нереално. Дори да не подкрепеш Русия, това просто не е във връзка с реалността. Това е огромна военна машина. Тайно тя се подкрепя, да рекажем от Китай, вече открито от Северна Корея. Ти как ще спреш това чудо? То работи само за това. Абсурд е НАТО да, да спре военно Русия по този начин. Въпреки, че а -а. НАТО е голяма военна сила. Стойте, гледе ако вляза в, ли? в, борба, да, то Какой е ясно, че не НАТО не е? ще ги изнесе. Въпросът е, че всички ще страдаме от това нещо. Много тежко би било. Много, много тежко. НАТО не е спряло да си внася оръжията в Украина. Всичките в момента мащабни атаки, които са контраофанзива на Украина, са само с НАТОвско оръжие. Еми, те изнемогнаха. Украинците свършиха. Има, това това е трагедия, човешка трагедия и тя трябва да бъде прекратена. И въпросът е сега каква е цената, защото аз мисля, че е абсурдно да мислим, че Русия ще отстъпи тези територии, които е анексирала и мисля, че ако Путин го сваля, защото е фаталното зло в момента, от идеологическа гледна точка, нали, Запада така го гледа, ще дойде нещо много по-лошо. Аз мисля, че след Путин, ако го падне той, ще дойде един военен диктатор, който няма да може меко да си говори с тъкара. Директно просто ще се опитат буквално да изнася. И тогава и НАТО ще влезе и ще стане кошмар. Честно ти казвам, смятам, много... че Путин е мекия вариант. Да. Много европейци не осъзнават, че наистина в цялата човешка история на руската държава, тези хора не са видели един светъл ден. Буквално. Светъл ден на прогрес, свободи, свободен избор, ако щеш. И точно заради това това явление в момента там е възможно. Те наистина не знаят какво е инак. Държава на руски е государство. Много от нещата, които правим и говорим, те са вплетени в език. И дори 1861, когато се отменя крепостното право в Русия, те действително не знаят къде да отидат след това. Не знаят какво да правят, Тая свобода, която им се дава, и изведнъж се ражда постепенно един такъв капиталистически човек там, който тръгва да прави пахриги неща. Това го описва Достоевски брилянтно. И в Идиот там има един ганя, който само за това говори за парите там. Като нашия ганя ли? Не е като нашия Ганя, но нашия Ганя и той е и стана капиталист. И той е стана капиталист. Нашия Ганя само за това мисли. Не за другия човек, ами влезе директно в един такъв капиталистически хедонизъм, а си остана с едни стари соцносталгични мисли и затова се получава този странен менталитет в момента. Разпадащ се. Старая се да не влизаме в някакви полемики и мисля, че не го правим. И сме достатъчно разумни, всеки да а, допуска гледната точка на другия, да се съгласява с него. Едно допълнение за това разделение между изток и запад, около което вече се въртим доста време в разговора. Моя лакмус за това, кое може би е по-правилната посока за страната ми, за мен като индивид, е хората, които говорят в подкрепа на едното и хората, които говорят в подкрепа на другото. Тоест, аз виждам едно сериозно маргинализиране на, на едната страна, на източната страна. Поправиме, ако бъркам, но много по-често, много по-интелигентните хора наистина разсъждават по начина, по който и аз гледам на света, да не говорим, че българите, като народ, се изучват в Европа. Те не ходят да се изучават в... Рубин, чакай, Рубин беше футболния отбор, в Казан или в Омск? Не ходят. Достоевски е бил в Омск като военен и не искал да бъде там. Той е бързал към Петербург. И най-вероятно всички руснаци бързат към Москва и Петербург. След като стана Анекса на Крим, примерно в целия Кримски полуостров, роснаците, които получаваха образование там, то не им беше признавано в Западна Европа. И пак се получава така, че се дискредитират всъщност хората. А за което са виновни политиците през цялото време. Това е и всъщност, ако. Но да, да се върнем не гледаш ли Кое... говорителите? Не гледаш ли говорителите на едната и на другата страна, така да се каже? има, да, гледам ги всъщност, говоря с говорители, да кажем, повече от едната страна, защото интервюирам такива хора, но гледам да интервюирам и хора, които се опитват да хващат и двете гледни точки. Например, такива, които са протрамписти, аз смятам, че това е особено нещо, или такива, които много подкрепят Орбан, например, казват, че ако изберат Тръмп, едва ли не, столицата на Европа от Брюксел ще се измества към по посока Будапешт. Има е, хора, като... Но... Аз не казвам, че всичко, което казват тия хора е вярно. Аз казвам, ето ви една гледна точка. И тази гледна точка няма да я видите по телевизията. И много често а, аз съм. Стопък. Колко пъти в моя канал се е случвало да започна да говоря, например, против възражение, против такива партии, които уж би следвало от моята гледна точка да бъдат. Няма такова нещо. Няма една гледна точка. Когато видят, че нещо е съвсем неадекватно, се казва, че не, не е адекватно просто когато видя, че има политтехнологични опити за овладяване на една изтъпяла народомаса, просто си казвам, това е това, което виждам, че е. ако искате ме хранете, отабонирайте си и те си го правят хората, па който иска идва. Ти видя ли, че минахме Унгария, между другото, като каза Орбан? Че минахме Унгария? Да, по един показател. Не е брутен вътрешен продукт. Ако искаш, мога веднага да вляза, и ако го намеря, обаче ти трябва да пълниш подкаста в... с нещо не, друго. К кажи просто. България е? вече не е най-бедна в Европейския съюз по един показател. Те са два показателя, по които това се определя. По брутен вътрешен продукт все още сме последни. Но по. Непокупателна способност. Ама сега ще говоря на изуст. Говори нещо. Ако говорим за покупателна способност, виж какъв друг абсурд, нали, говорим за ватенки и външни туалетни, а Русия сега стана пета страна по покупателна способност в света. Това, това е официална е. статистика. Къде бе, човек, 40 милиона без канализация в Русия, къде я видя тази покупа. Еми, това са официални статистики, които къде са къде я просто ако искаш дори в Google, ще ти излезе това. Ако напишеш а, по економика и по купателна способност, ама ние е, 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 не сме тук за да разпорим за някакви цифри, нали, а за да говорим просто. Така, ето това го намерих веднага. Супер, много се радвам. България вече не е на последно място по индивидуално потребление в Европейския съюз. Това е доклад на Евростат. На последно място е Унгария. Какво да, значи обаче индивидуално потребление? Това вече ще го отговорят економистите. Но. А... Тоест, не си купуваш всичките джунджурики и джаджи непрекъснато, да ги консумираш, да ги експлуатираш и да ги хвърляш. Не съм много убеден. Наистина. Може и да не. Но обясняват как това е сериозно мерило за богатството на един народ. И аз правя просто тази взаимовръзка, че колкото си по-близък до Кремъл, толкова си по-беден отречи, моля те, понеже виждам не, какво става е, с Унгария. Това пак е смесване. Няма такова нещо. Ето ти и всичките олигарси на Хремо. Как не, може? Не, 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 Като страна. Mm -hmm. В смисъл Сърбия. Победни от нас. Унгария. Е, по един показател вече те ги са изминава. в Европейския съюз. Ясно. Естествено. Да, въпросът е, че тази близост към този режим там не мисля, че е донесло нещо хубаво на когото идея. Мен, проблемът е, на това, което казваш, не ми е обвързан с режима, а с това, че всичко се стреми винаги. По-голям критерий да има за покупателна способност, за консумация, сякаш това е култ. Значи, капитализма и консумацията са издигнати в култ, това за мен е проблема. А, З... не, Абсолютно така е. Нямам предвид И в целия западен с... свят не, не, това чакай, е така. Чакай със... Не е вярно. С това нещо аз намеквам, че... Но и в Русия е така, само да подчертая. Да. В Петербург и Москва капитализъм, консумация, турбо. Но по този начин крачката към правова държава е много по-кратка. Защото с богатството, толкова лошо богатство, идват а, това да ти е прав тротуара да не се спънеш, да пукнеш, да си щупиш главата. Идва това да има ковиози за децата ти, да има медицински хеликоптери. А ако това наричаш погрешен поглед към света и този капитализъм, еми, нека да съм Ама в капитализъм. ето ти, Русия е най-близо до себе си, нали? Русия е най-близката държава до Русия. Тоест от тази гледна точка, когато там имаш хеликоптери, медицински болници и прави тротуари, значи тази логика не е взаимозависима. Аз съм давал и друг път примера за това как, когато аз отидох в Москва, бях четвърти курс в надвис и ми направиха впечатление хората в метрото. Наистина бяха много по-опърпани от българите и средностатистически българинът е по-богат от средностатистическия Роснак и ние някакси все го забравяме това заради наслоената многогодишна пропаганда за това как те са по-големи, как без тях не можем и прочие. Откриваш ли някаква истинност в това, което казвам? Ако има такава статистика, вероятно това е така зависи от стандарта на живот в Русия. Вероятно е по-ефтино. Очевидно в Москва не е така, щом ти е толкова скъпо да живееш в центъра на Москва. Но пък е факт, че в момента в Русия безработицата е около 1%, което няма западна държава с такава безработица. Може би защото Русия е на военно-временна економика и се е изправила на крака и работят на три смени заводи за произвеждане на оръжия, Но по принцип аз не мисля, че колкото и да не ми се иска да го кажа това, че Русия би имала действителна изгода от мир. Аз искам да има мир, но според мен Русия в момента се храни от тази война, произвеждайки и затова економиката и се изстрелва по този начин. И мисля, че ако Русия спре тази война, някак си няма да бъде толкова единно обществото в защита, в кон... По повод за безработицата, само да допълня, понеже каза 1%, има едно понятие, наречено работещи бедни. И знаеш, че е така. Т.е. това, че хората работят, въобще не значи, че са им пълни хладилниците. Другата гледна точка е за това как Русия върви економически напред и нагоре. Ако огромен процент от економиката ти отива само и само за подпомагане на военно-промишления комплекс, какво остава, по моята лъйшка логика, за останалите неща в държавата? Като здравеопазване, образование си с... без много пропаганда по -по -хубаво в него? е здравеопазването и образованието в Русия, но сега тук да си, да си изстрелваме подобни неща, нали? Коя държавата, която дава най-много пари за въоръжаване? Ясно е. Тоест, ако можем да вкарваме такива аргументи, но те звучат, но не е. Как Чакай, зависи какъв процент от брутния вътрешен продукт е това нещо. Е това трябва да се видя, защото при в глава. При Русия е двуцифрено число и нагоре. Не съм сигурен. би в момента. Нека да ме оборят в коментарите. Добре, САЩ далеч е. Те ще ни оборят и двамата. Ще бъде Ще страшен мишмаш Много искам да си го шернеш. Много искам да си го шернеш. Просто ще бъде страшен. Да ви... про... Клане долу, <съща> ужас. Еми, надявам се да има пък хора и хората, които най-много да коментират и така да, да излизат напред с коментария, че все пак сме направили опит да говорим. Защото ние до страшно много консенсуси и достигаме, за страшно много неща се съгласяваме. Значи това е, трябва да се развива такава култура на взаимоотношението, а не като седнеш с някой и той ти изстреля другата гледна точка и я да го заплюеш, я да станеш да си тръгнеш, защото в крайна сметка всички сме хора, имаме много по-общо един с друг като хора, отколкото всички идеологически неща, които се опитва да ни наложат, като вярвания. Затова и на този стол е сядал и остата, затова на този стол е сядал и Еленко Ангелов, затова е на този стол сега седна и ти. И проблемът е в някой от интернет присъствията, че нямат критичното мислене да питат гостите си тези неща, които аз днес опитах да ти задам като въпроси. Както предполагам, може би и ти правиш такива същите опити, дори с хора, с които си на едно мнение, пък да намериш някаква пробойна в техните тези. Често когато правя те ти гостуват много такива провокативни гостувания. Единият пример, който ти казах, беше последното интервю с Николай Марков, което беше около месец преди изборите, на които той си противореча поне пет пъти. Просто звучеше абсурдно. И тогава още се усети, че има нещо в неговото говорене, което ще доведе до това отцепление, което стана в партията в момента. Да. Но аз затова спрях да правя предполитически послания и да каня хора, свързани с изборите, защото тогава малко, малко се зацапва. Така ми се струва. По-скоро да се говори в момент, в който не е идеята да правим политическа агитация. Не знам дали не бих го направил, ако има други избори, дали не бих канил. Защо аз бих поканил? Всякакви хора бих поканил. Корнелия Нинова също бих поканил. И Асен Василев също бих поканил. Тук няма ли? диалог с политици. Те не могат да се отпуснат по този начин, да. както ти го правиш или аз го правя. Те са стерилни. Те ще си говорят тези неща, които си набиват в канчетата и пред репортерите, когато излязат а, в парламентарните кулуари. Няма смисъл от подобен диалог. Те, ако бяха газари, ако бяха пичове, ако си позволят да са автентични, ма те масово не са. Ма, щяха ли тогава да гласуват за тях? Те хората искат сладки приказки и политическа пропаганда. Просто искат да им се каже. Това е основен проблем. Има един философ американски, Чарлз Пърс, който в едно свое се установяване на вярването, говори, че има четири начина да се установи вярването. Едното е такъв метод на упорството. Ти си внушаваш нещо. Примерно аз си внушавам, че това не е чаша. И примерно е какво да бъде? Примерно е саксия. И аз седя и гледам тази саксия и ти не можеш да ме убедиш, че това не е саксия и аз упорствам на това. И даже ще сложа пръст, ще сложа цветя и ще ти казвам, е тия е саксията. Втория метод е, когато вече имаш авторитарния метод. Се казва, когато започват да се налагат някакви неща авторитарно, както по време на инквизицията, той дава пример също с... В Египет какво е било? Там, например, имаш просто една пирамидална, буквално както физически пирамида, така власт отгоре, религиозна. Но в един момент, дори в такива общества, където е всевластна идеологията, до степен, в която не се осъзнава като идеология, а като просто реалността, се появяват хора, които сравняват критически с други култури и започват да имат собствено мислене, критично мислене. И това вече друг тип вярване могат да развиват, който е различен от идеологията, и казва, че това е априори метод на установяване на вярването, който само върза с кант, с други разни философии. И четвъртото е научния метод, който обаче трябва да бъде самокоригиращ се. Това е много ключово нещо, защото науката много често се дигма... догматизира, се, абсолютизира се и така нататък и влиза в едни такива крайни рамки и казва това е крайното отношение. Защото по принцип реалността, според, казвам сега думите на този философ, е това, което е независимо от начина по който ние го възприемаме и мислим за него. Тоест, ти ако имаш някакви научни резултати от много различни места, дошли, и те стигат до един консенсус, няма значение ти дали вярваш, че то е чаша или не е чаша, при положение, че е. Но това трябва да е способно да може да се променя, а се догматизира. Тоест, най-добрият начин да установиш едно вярване е когато допускаш, че не всичко е вярно. Винаги. Господи Боже мой, човек, това беше поредното нещо, което тотално взриви главата ми. Друга е да си седнеш с учен на една маса, мамка му. Ей, човек много си напреднал. Много ти благодаря за това гостуване. Наистина, удивително е. Колко си надгърдил от надписка Те помня какво пишлеме вече. Е, и сега. И гледа... на 17-18 години ходихме по лосто, ети малко така, нали, пътише едно друго. Ти тогава гласуваше за атака. Велико че... е това. Велико е това, да, да. Не знам какво си спомняш. Може би съм се хвалил с това нещо. Е, Ди просто да... помня, да. Боже ми, или гледай през какви неща минаваме. Човек, много ти благодаря. Наистина. Имаш ли нещо, което да искаш да кажеш на аудиторията ми сега? най-вече за културата на взаимоотношенията, което казах, т.е. ако има нещо, което мога да кажа на хората, е това да могат да се събират, да говорят с хората от противоположни гледни точки, защото така всичко потиснато ще излезе и няма да се стига до тежки касапници, които всъщност политиците ни налагат, но все пак и хората няма да стигат до това. И една дума за финал. Просто една дума. Твоята дума. Моята дума е бъдете с другите. <съща> Аре, стигаме. нали си учен, бе? <съща> Баха ти да е това е едно изречение. Добре. Добре. Ето, ето, ето. ето, Това, целите ни професори в бан такива. Нали? Ето ти една сложна дума. Думата ми е следната. Антипромискуитет. Ай, каква беше думата на Самуил Петканов, бе? Че не мога да си спомня тя беше нещо подобно. Също беше голяма извратеност. Добре, антипромискуитет. Аз не мога да го произнеса това. Скъпи приятели, това беше епизодът с Мартин Петруша в YouTube канала Чефо и поредицата едно на едно. Ако искате да продължи тя да съществува, логично може да я подкрепите в Revolut PayPal с YouTube бутона Thanks, с YouTube бутона Join, за да станете членове на канала или просто да влезете в Patreon, да цъкнете едно ежемесечно дарение, защото това, което правим Изисква усилие, изисква самоопределене и изисква постоянна борба, то да се финансира. Защото спонсорите предпочитат подкасти, които говорят за фитнес, сексуални пози и гримове. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Смисъл има. Чао!